И всъщност решихме, че е хубаво, нали, това нещо да го има в България, за да могат повече хора да участват в развитието на тази технология и съответно в да развиват бизнеси, да развиват средата около нас и да се развиваме всички като цяло. Здравейте, приятели! Вие сте с Агент 001, подкаста за пресечните точки на технологиите и обществото, на дигиталното и реалното, на нещата и данните за тях. Аз съм Никола Толечки, а днес Агент 001 ще бъде Виктор Ботев. Виктор е експерт по изкуствен интелект, който през 2015 година основава Iris AI, компания, която помага на други компании да иновират, като анализира огромни количества научни публикации, патенти, големи данни и ускорява процесите на търсене и синтезиране на информация. Виктор и до ден днешен е технически директор на компанията, която се радва на завидни ръст, интерес и инвестиции. С Виктор си говорим за стремглавото развитие на изкуствения интелект в последните години и как точно той помага на иновациите. Намирайки се на пътя между данните и изобретенията, Виктор също има много интересни примери. Очаквайте да чуете как една гора може да бъде ползвана за съхранение на данни или как вече може да натренирате бактерия да синтезира порцелан. Понеже на Виктор дните са по 63 часа, освен с компанията си, той се е хванал да създава изцяло български open source голям езиков модел. Разказва ни също защо това е нужно и какви са стъпките, които трябва да се направят, за да създаде такъв технологичен артефакт. Темите, за които говорим, са доста технични. Макар и да се стараем да не задълбаваме в детайл, понякога нърдовете в нас надделяват и ни подхлъзват под наклонената плоскост на ненужната специфика. Предупреждаваме, че има няколко момента в разговора, за които се изискват малко предварителни знания. Ако ви станат скучни, може да ги прескочите или още по-добре да ги пуснете на двойна скорост. Ако пък останете до края, ще научите може би най-ценното целия разговор, именно защо изкуствен интелект толкова се озорва да рисува ръце. Партньор на подкаста е Ontotex, компания, която развива технологии, с които данните придобиват смисъл. Разработват ги умни хора тук в България, за да ги ползват умни хора навсякъде по света. И даже технологията се използва в много подобни задачи и приложения, като тези, за които си говорим с Виктор в първата половина от разговора. Приятно слушане! Здравей! Добре дошъл в този епизод. Здравейте. На Агент 001, подкаста за данни и неща за тях. Знаем, че се занимаваш с нещо доста интересно в Iris AI. Ще ни разкажеш ли горе-долу какво се занимавате там и какви неща правите с изкуствен интелект? Ами да, разбира се. Iris AI е като моето дете, така бих казал. В смисъл, аз съм един от фаундерите. И всъщност ние се занимаваме още от 2015 година с така нашумярите language модели. Ние правим реално софтуер, който подпомага иновациите, основно за големи R&D отдели в големи корпорации, но и за научните среди също. Тоест, реално ние правим изкуствен интелект, който да помага на хората да правят нови discoveries в различни сфери, нали, на науката. Общото, с това се занимаваме основно. А как им помага, нали, за слушателите малко, нали, странно как като работи с вас? Ами, значи, има много начини. Всъщност, реално ние имаме платформа, която се казва Researcher Workspace. В нея има много тулове, които помагат по време на научната работа. Едно от нещата, които така турмози ресърчерите, например, е винаги да знаят какъв е state of the art в момента за определен въпрос или проблем. И това нещо може да отнеме много време в търсене на какво другите са направили вече преди мен. Тоест, идеята в крайна сметка е, нали, новите научни открития да стъпват на раменете на всичко, което сме направили до сега. Standing on the shoulders of giants. Точно така. И всъщност, нали, това е може би най-полезното нещо. Тоест, нашия изкуствен интелект събира де-факто контекста за клиента и на база на това намира правилната информация, свързана с въпросите, които тя ги интересуват, за да могат да знаят какъв е state of the art в момента. Също така им помага в това да им систематизира определени знания, било то примерно експерименти, които са правени с даден тип материали, с даден тип бактерии и така нататък, в вече по-така визуален табличен вид, т.е. извлича конкретни факти и така нататък. Тук може би да дадем малко мащаб, нали, за слушателите. В момента публично има около 200 милиона научни статии.
те се произвеждат се по, сега не знам точното число, но по хиляди на ден. Точно и освен така, да. Това се произвеждат все повече и повече. Тоест, ако нарисуваме кривата с научния аутпут, с научното производство на човечеството, тя става все по-стръмна и по-стръмна. Тоест, това е да илюстрира малко този свръхнатоварване с информация, които на и вашите клиенти имат. Освен научните статии, има и по не знам колко хиляди патента, които се произвеждат на ден, които също съдържат такава ценна информация. И там, между другото, ми е много интересно изкуственият интелект там как се справя, защото знаем, че патентите всъщност се пишат по един много специфичен начин, така че хем да можеш да си защитиш интелектуалната собственост, хем никой да не може да разбере какво точно си направил. Да, тоест, то е едно изкуство, такова риторична акробатика, която ги прави супер трудни за анализиране. И това ми е много интересно. Освен тези, да кажем така, дженерики източници, има и много специфични, нали, които са, примерно ти каза за биотехнологии, нали, за разни протеини. Там има, знаем, едни безкрайни гигантски дейтасети, които се обработват, за материали също. И цялото това нещо, вашата технология го намачква и на какъв тип въпрос може да отговори. Ами, общо взето, в смисъл всичко това, което каза, е вярно. Значи, първо искам да кажа, че когато започвахме Iris, реално имаше около 30-40 милиона статии, вече са около 200 милиона. Нали, някои от тях бяха отворени публично, защото те не бяха отворени тогава, но доста са се произвели последните години. Тогава се произвеждаха горе-долу по 2-3 хиляди статии на ден, сега са вече към 12 хиляди, така че доста повече също. От гледна точка на патентите, наистина е така, там е доста по-интересен начинът, по който се структурират и формулират. Основно това, когато става въпрос за патенти, там изкуственият интелект основно гони фактите, т.е. опитва се да извлече какви са фактите, а пък използва за контекст научните статии, които... Да, те ги реферират в патента. По този начин успя да се справи по-добре с това нещо и наистина в сферата на органичната и неорганичната химия има много интересни бази данни с групи съединения и така, нали... които трябва да се е този изкуствен интелект по някакъв начин да ги разбира. Всъщност ние ги наливаме всички тия неща и въпросите, на които може да отговаря реално. Първо, нали, може директно да отговори на въпрос, свързан с даден материал, с дадено химично съединение, дадена бактерия и така нататък. Но това не е най-важното за научните работници. Те искат да видят цялостната картинка, т.е. обикновено, освен това, нали, може да отговаря на въпроси типа какви експерименти са правени с тази бактерия, какви резултати има и искат да видят едни таблици с едни данни, нали, какво точно се е случило, какви процеси са били наложени и така нататък. Искат също да имат и дейтасета с всички статии, които си говорят за тия бактерии. Примерно, ако става про за бактерии. Да, вече за да може някой човек да отиде и да ги чете в детайл. И всъщност, може би, новото и много интересно нещо, което ще пуснем реално след няколко месеца е... нов тип интерфейс на Researcher Workspace, който ще е тип Web Assistant. Идеята, или кое му е интересно, нали, виждали сме асистенти в телефони и така нататък. Тук идеята е, че хората трябва да видят как изкуственият интелект прави нещото, за да могат бързо да се включат и да продължат работата, а не да трябва да преглеждат резултата и да се чуят, абе, къде е грешката и така нататък. Какво точно? Тоест, изкуственият интелект... Да видиш как изкуственият интелект прави нещо. Ами... Както сега, примерно, ChatGPT може да ти се обосновава защо е дал някакъв аутпут или нещо друго нещо. Ами даже по-интересно това, значи ChatGPT и повечето large language модели, с тях си говорим на този етап с chat-like интерфейси, където пишем текст и, нали, нещо се случва. Обаче последните години, нали, много са се развили така наречените интерактив интерфейси, хората искат да кликат насам натам, за да се случват някакви работи и те свикнали да работят по този начин, т.е. в момента би било доста дисърптив директно да отидеш при тях и да им вкараш chat-like интерфейса и само това да имат да работят, доста намалява продуктивитето, пък ние не искаме това. И всъщност това, което е, задаваш въпрос де-факто към изкуствения интелект и той започва да прави всичко in the background, т.е. започва да ти генерира search query-та, с които ти билдва data set-а, показва ти
как го е билднал, какво е филтрирал, какво е направил. После ти екстрактва информацията, която е интересна за теб, генерира ти артефакти и така нататък, които ти после можеш да прегледаш и да обработиш. И, тази, и това цялото нещо ти го прожектира. Да, смисъл реално, ти му, нали, задаваш му въпроса и виждаш как на интерфейса, който ти в момента иначе ще отидеш ръчно, ще си накликаш пет неща и ще случи нещо. Той ти ги накликва, ти виждаш какво се получава и какво е хубавото на този процес, че не започваш от началото, като получиш отговора. Защото ти, получавайки отговора, ако не вярваш съвсем на изкуствения интелект, той си халюцинира понякога. Не знаеш точно къде е сбъркал и съответно почваш едно търсене на къде е грешката, което не е много време. А пък така, като директно видиш, нали, какво е накликал, какво е направил, т.е. един вид да обясни как стига до този отговор, не само да ти покаже накрая, нали, резултата, дава възможност на тия хора да се включат в процеса. Т.е. ти вече имаш получените артефакти, ама знаеш, абе, тук той не наклика това както трябва, значи примерно трябва тук да си добавя още някаква информация, за да може да ми отговори по-добре, тук това трябва да направя. И директно се включваш и работиш това нещо. Добре. Аз мислям се върна върху един от примерите, който каза, нали, че ще ни каже какви експерименти са правени с една бактерия. Нали. Mm-hmm. Тук до голяма степен това може да го направи и добър текстов индекс на тези документи. Нали. Тоест, какво повече от, нали, търсачка в документи на стероиди е това? Прави ли, тоест, полезни сумаризации и изводи? Къде има ли голям скок на производителността спрямо търсачка? Ами първо истината е, че, нали, това с индексацията е интересно, но реално, за да може да се индексира добре един документ, трябва, нали, особено научни документи са много, как да кажа, много висока е плътността на фактите, които са вътре. Тоест ти не може да ги индексираш лесно върху всичко, което е... Ами името на бактерията ще я индексираш. Те са сами много уникални. Да, да, не мога ги избърш. Тя може да е три страници по-назад, нали? Тоест ти трябва да пазиш връзката. Но че и не само това, да. Нали, смисъл, че примерно какво се е случило с тази бактерия. Тоест тя минава през някакви процеси, да кажем. Освен това, след като минат тия процеси, какво спрямо един много интересен казус е за бактерии, които могат да произвеждат порцелан, да кажем. И съответно, тая бактерия, тя трябва да мине през някакви фази, дори има... Съществуваща бактерия ли? Ами да, да, съществуваща бактерия. Има варианти, дори са генно да се модифицират, нали, бактериите, да могат да правят някакви неща. И всъщност ти искаш да знаеш какъв е точно процеса. Искаш да знаеш всеки един детайл от него, искаш да знаеш всеки един... И тук идва, нали, въпроса с фактите. Значи, лесно е да индексираш неща по, как да кажа, променлива някаква, т.е. примерно каква температура е било, какво налягане и така нататък. Т.е. налягане, температура. Обаче точно какво е било, т.е. числото, което го има в този документ, не е толкова лесно. Т.е. ако на някой му кажеш, абе, интересува ма, нали, всички бактерии, които могат да се пренасят в този рейндж от температури, тогава не е толкова лесно, защото индекса вече не работи. На това отговаря, да, защото то реално си генерира така наречения knowledge base, който е графична структура от факти. И всъщност тия факти могат да се комбинират с знанието, което има в неструктуриран вид от текста, и заедно да ти генерират отговор. Тоест тази база данни от факти, които споменаваш, тя е отделна от модела. Това не е, да, в теглата на модела. Това е нещо, което модела ползва външно, или как работи тази система? Да, точно така. Значи, то е доста сложно, но идеята като цяло първо, че... Вземеш IP-то. Не, целим се да е така, че все пак и слушателите да могат да го разберат. Просто, реално тази база от знания, тя не може... Много е трудно човек да я генерира, нали? Има в различните сфери, хората вече са билднали някакви онтологии, знания и така нататък, но и това е коствало кански ефорт, нали, на тия хора. Но и покритието в един... е 5%. Примерно. Да, точно така. И всъщност, тоест, първо тя се генерира от самия изкуствен интелект и после той си я ползва допълнително. Нали? Тоест, той прави екстракшена на съответните ентитита, със съответните факти, с връзките между тях, генерира си я knowledge базата, и, нали, ние вече доста години генерираме, нали, от такива научни статии, и вече след това я ползва допълнително като гайдинг на отговора. Тоест, ти му задаваш въпрос и ние какво казваме? Ами, добре, нали, хубаво си задал този въпрос, ама нека да го разбием на някакви, нали, по-конкретни подвъпроси, които де-факто се имплайват от самата структура, от знанията. За да може, съответно, първо
отговора да е по-точен и по-специфичен, защото научните хора не искат общи отговори. Значи, примерно, ако питаме ChatGPT или Llama за качествата на даден материал, то ще отговори някакви общи неща, но няма да, да ви даде конкретно, абе, при такава температура това е, нали? И съответно разбива отговора и след като разбие отговора на подвъпроси, тия подвъпроси са един вид, как да кажа, таргетирани към определени нодове в тази база от знания и вече се фюзват двете неща заедно за започване. Тоест това помага и на explainability, да кажеш защо ти го казвам, ето цитат, ето доказателство. Тоест през тази база това води ли до... Защото при language моделите обикновено, нали, има този проблем с explainability, защо ми каза това. Т.е. дай ми цитат, откъде го взе това. Т.е. при вас това, тази база помага ли за решаването на този проблем? Да, смисъл абсолютно. Т.е. ние, нали, в knowledge graph-а или там knowledge базата реално имаме референции към документите, откъдето е дошла тази информация. Т.е. няма... Вътре има конкретния факт, плюс конкретната локация в някоя точно научна така статия, в която е споменат този факт. И това модел директно може да посочи, да каже, това го твърда, защото... Както е, нали, защото пишеш научна погледни статия, този параграф, тази статия, там е написано. Оттам го взех. Да, okay. Т.е. нали, на по, така, как да кажа, жаргонен език от гледна точка на Large Language моделите, това, което ние правим е, всъщност, имаме Large Language модел, който се комбинира с така наречения Graph of Thought алгоритъм. И, нали, другата buzzword е RAC, нали, retrieval, т.е. Нали, тоест, извичаме... Пак има намесени векторни бази данни и контекста има, и така нататък. Значи... Retrieve, RAC за слушателите, retrieval augmented generation, това е когато вържиш един голям езиков модел към източник на знание, който може да бъде релационна база, може да бъде графова база, може да бъде всякакъв източник на данни и вече измислиш механизъм, по който модела може да отиде и да търси, да пише заявки към базата и да интерпретира резултата, който вади от базата. Точно така, защото няма как, нали, ние на всяка заявка да казваме, тук служи тия факти, нали? Той сам си генерира кверитата, търси си, намира си ги, но другото, което е, нали, Graph of Thought, това е начина, по който се разбива заявката на клиента на подзаявки, които да могат да все едно да изпълнят структурата на графа. Тоест, примерно, да кажем, питаме какви са страничните ефекти от някакво лекарство, да кажем. И съответно тук трябва, нали, модела да разбие това нещо на странични ефекти ме интересуват, лекарството ме интересува и връзката между тях е лекарството причинява странични ефекти. И съответно това, което прави, е вече търси в графа, нали, къде са лекарствата, нали, лекарството, което е зададено, къде са страничните ефекти за това лекарство, нали, всичките извлича ги оттам, връзките гледа да се спазват, пътищата и така нататък и получава отговор. Добре, ма тук, представям си как един служател си казва, добре, те не могат да отидат на Wikipedia за това лекарство и да прочитат страничните ефекти, защо се занимаваме с LLM и такива неща, като това е просто търсене в Google, нали? Има ли случай, в който може, нали, да, който видимо е по-добро от това, т.е. видимо не е просто търсене? Във всичките специфични случаи, значи Wikipedia пак е някакво общо знание, нали? Сега, който се е занимавал и малко, нали, с Wikipedia данни, отколкото трябва, но да. Значи, общо взето, там има около 300 000 статии, които са, нали, съответно с общо генерално знание. Но тук ние говорим за 200 милиона, нали? В смисъл, това е разликата. Тоест, някакви специфични неща. Примерно, имаме много клиенти, които се занимават с нови материали. Примерно, как да направим по-добри материалите за опаковки, да кажем, да махнем пластмасата и така нататък. Това беше въпроса, може ли да даде, айде да кажем, поне да генерира идеи, нали, които са, примерно, искам такава издръжливост, откъде да тръгна? Или е, което да не е търсене, което да е генериране на, истинско генериране на нещо? Ами, това е доста интересно. То като цяло е доста философски въпроса, кога имаш генериране и кога търсене. Кога, нали, този казус го има откакто, нали, аз понеже съм виждал и класическия машин лърнинг, там винаги го има този въпрос, бе, когато правим Монте Карло Сърч, това ризанинг ли или не, нали? Малко е такъв философски въпрос, но и идеята е, че има много връзки, толкова голямо е знанието, в което
това нещо търси, че има връзки, които хората не са ги намерили все още. Има неща, които не можеш да намериш в Google изобщо, нали? Мисъл, тия въпроси, които задават хората, дори и днес можеш в Google да получиш грешен отговор на някой от тях, защото просто това знание го няма индексирано там. Да, и защото ти като си го подредил по такъв по специфичен начин, всъщност самата структура на графа така подсказва, че някъде може да има връзка. Тук, нали, класическия пример е това, което Facebook правят, нали, ти всичките твои приятели с даден човек, така че много вероятно ти този човек да го познаваш и той ти го предлага. И, нали, обикновено или го познаваш, или го познаваш и в никакъв случай не искаш да имаш нищо общо с него. Нали? Обикновено едно от двете. Така за класически machine learning, сега аз като си писах домашното за подкаста, видях, че от около 15-та се занимавате с това нещо. Нали? Тогава е биогенезиса. Да. Сега ние това е колко преди 8 години, но предвид колко бързо напредва технологията, е като цяла вечност, нали? Вие тогава от самото начало ли почвахте с machine learning или малко по малко от данните и надграждахте с... Не, ние си почнахме директно с machine learning, в смисъл... То какво беше тогава? Word embedding бяха. Word embedding бяха и sequence-to-sequence модели. LSTM малко след това, BERT модели и така, в смисъл и вече идваме. Да, то станахте точно трансформерите се появяваха. Ами горе-долу, да. Може би минаха една-две години, но се появиха трансформерите. Като истината е, че в началото трансформерите всъщност не бяха изобщо толкова полезни, колкото са в момента, защото те имат необходимост от голямо количество данни и от определен тип архитектура. Attention на архитектурата, тя не се появи веднага, след като излязаха трансформерите. А и не винаги данните бяха това, което имахме. Нали? Сега много повече open данни има в момента от преди години. Нали? Тук може би едно пояснение за слушателите. Когато говорим за трансформери, това е, нали, най-последната топология или въобще метод в машинното обучение, който стои за ChatGPT, за неговия wow ефект. Но аз тук пак, като си заговорихме за модели, всъщност модела ли е по-голямата магия или данните? Колко ви е разпределено усилието? Колко усилие вкарвате в данните, колко в модела? Ами сега тук отиваме малко на въпроса. Между другото, много добре се вързаха с когато започвахме и сега, нали? Значи ние когато започвахме, идеята беше как да енкоднеш данните. Тоест да ги превърнеш в нещо, което да е continuous, а да не е дискретно. Защото данните ти винаги имаш примерно 20 примера и това са, нали, те са дискретни примери. Ти искаш по някакъв начин това да стане в някакво векторно пространство, което е да можеш да извършваш математически функции. Тук като казваш примери, това са факти. Се едно, факти, да. Стоманата се топи на толкова градуса. Такъв тип и факт. Каквото и да е, нали? Смисъл, да. Няма значение. Стоманата е вид сплав. Да, това нещо трябва да обърнеш с плавността на стоманата едно. Окей. Тоест тук да... Да, примерно и как да кажа, имаш примери за да кажем за стомана, нали? Имаш някои изречения, в които се споменава стомана, обаче ти искаш да разбереш, абе, с какво мога да заменя стоманата в тия изречения. Примерно конкретен вид стомана ли ще е, някакъв метал ли ще е, нещо. Тоест, какво друго мога да използвам в тия изречения, което да не промени смисъла. Тоест, това е близост, но не между думи, а между значение на думи, така ли? Ами да, смисъл, идеята е да може, за да може един модел, поне на него етап, това, което той и сега е така, да се научи да перефразира правилно, т.е. да не копипейства неща, ами да си генерира секвенс от токени, както е в момента от думи, които да ни изглеждат все едно, че човек ги генерира и че перефразира. Той трябва да може да замества една дума с друга дума. С здравословна абстракция. Когато са синоними, нали? Тоест да може да генерализира. И все още да е прав, нали? Да. В научен текст синонимите не са като в художествен текст. Може да стане грешка. И всъщност, нали, идеята там беше, че там се отиваше към енкодинг. Как да го запишем това нещо в някакво векторно пространство, т.е. целия език, как да ги набутаме думите, така че да смисъл е, нали, близките по смисъл думи да са на едно място, другите да са на друго място. И така това беше word embedding модел. Като кажеш вектор, повечето слушатели си представят двумерен или тримерен. Колко мерни са вашите вектори? Многомерни, нали. Примерно едно от нещата, които ние така, как да кажа,
допринесахме за науката тогава, беше, че всъщност открихме Dimension, който е най-подходящ за това векторно пространство на английски език на думи, и съответно това беше около стотина измерения, така да кажем. Стотина измерения? Да. Това е изключително малко. Да, да, не ми се струва. Аз очаквай да ми кажеш нещо, което имаш 6 цифри в него. Не, в интересно. Това е изходното пространство. Всяка дума ти е dimension и тяхната цел. Всяка дума е ос в координатната система. И тяхната цел е това да го компресират. За да има смисъл, да. Защото интересно нещо беше, че когато излязаха тия alert embeddingи, Google бяха правили експерименти с 300 dimension и съответно всички ползваха 300. Обаче на нас се струва, че 300 не е оптимално, защото се получаваха много такива пространства, които, в смисъл, думите са много далече една от друга и реално нямат смисъл. Тоест, дори да намериш някаква близост с нещо друго, то е толкова имагинерно, че не ти върши работа. И затова решихме, че може би трябва да се компресира, и всъщност така стигнахме до около 100, или там вече 100 и 2, 3, 5, зависи от броя думи и някакви други неща. Не е толкова важно това. Въпросът е, че нещата започнаха с тия енкодери, които се опитват да запишат думите по някакъв начин. Съответно, обаче това беше бавно, тежко, записва се в паметта и така нататък, въпреки че е много полезно. И до ден днешен има случаи, в които е полезно да имаш хубави word embeddingи. Защото все пак имаш недискретно пространство, в което може да търсиш, което е много полезно. Не знам хората дали могат да си го представят какво означава това, но... Трудничко. Но... Който е ходил математика в университет, че има някаква представа между разликата между дискретно и непрекъснато. Примерно, не, най-просто нещо е, че ако търсим нещо по ключова дума, да кажем. Избираме си някаква ключова дума, примерно някакво химично съединение, искаме да намерим всички статии, в които има това химично съединение. Ако то е написано, ние го търсим как по някакъв стринг. Буква по буква, точно така. И ние ще намерим примерно 5 статии. Обаче може да се окаже, че то е написано малко по-различно. Разлика в някоя буква, особено когато става въпрос за синоними, ние не винаги искаме да намерим точно това съединение, ами всички съединения, които са подобни на това съединение, да кажем. И тогава няма как да го направим това нещо лесно. Тоест трябва ние да седнем като човек, да кажем, тук я да направя едно търсене с тая буква сменена, с тая, ама хората допускат и правописни грешки и така нататък. Мисля, как да ги намерим тия всички статии? Всъщност, когато търсим с тези вектори, хубавото е, че там вече можем да използваме тази непрекъсната функция за близост. И вместо да кажем, намерим и думата буква по буква, намерим всъщност всички думи, които са близки в това векторно пространство до... Близки по разстояние. Близки по разстояние, точно така. Геометрично разстояние в многомерно пространство. Да. Всичките слушатели си го представиха. Да, сега всички слушатели вече избягаха. Аз предлагам малко да сменя, защото многомерни пространства и математика може много да говорим, но да, сега аз от това, което с такъв тип технологии, знам директно приложенията, винаги започва се от био, life science и медицина, защото там има много, най-много данни, най-много статии заради PubMed. Material science и това, което също правите с как да си намеря правилния полимер, който хем не метрови, ама хем не се разпада на слънце, ама хем издържа на еди кваси температура. Там може... Но къде друга да би могло да се прилага това нещо? Сега аз спомням, като си говорихме предварителния разговор, там разказваше за някакви мислещи оръжени и такива неща, някакси ми се ще на там да те заведат. По принцип, тук вече може да отидем, може би не само и Iris като цяло, а изобщо изкуственият интелект и тая революция, която се получава в момента, всъщност са много, много сферите, в които могат да се случат интересни неща. Аз миналото лято имах удоволствието да съм в Силиконовата долина на една много такава иновативна конференция, където си говорихме точно за най-новите иновации. И всъщност имаше неща като, примерно да използваме гората и растенията за дейта центрове. Като тук ролята на изкуствения интелект е всъщност да успее да измисли кои са най-подходящите растения, за да се случи това нещо. Предполагам, че
хората, които са запознати до някъде с развитието на, на ДНК анализите, са чували за CRISPR. CRISPR това е... Няколко рацио подкаст е споменава на тази тема, така че редовните слушатели нека, ще са наясно. Да, нека пак да споменем какво е. Да, CRISPR е позволява реално да се заменят гени в ДНК-то и всъщност и да се добавят допълнителни, да се закачат гени също към ДНК-то. И всъщност това е нещо, което използват реално тези хора, които искат да направят растенията и гората, съответно Data Center. Използват CRISPR, за да закачат синтезирана ДНК към ДНК-то на растението. Тази синтезирана ДНК съдържа информацията. А какво, как точно би могъл да използваш една гора като Data Center при нас? Някакси не мога да си представя как ще си запиша сега. Аз знам, че тук Батилов ще произведе едно видео, което е 26 гигабайта от този наш прекрасен разговор. И как си го записвам в гората това видео? Ами, това, че не е това use case, дали? Но... Ами, като цяло, първият use case най-вероятно ще е за така наречения cold storage. Значи, интересното е, че в момента, нали, в смисъл, разликата между hot и cold storage. Hot storage е такъв, който ползваме във всеки един ден постоянно. Да. Или не само. SSD-та. SSD-та. Cold storage е нещо, което седи в някакъв архив, лента, съхранено. И магнитна лента. Някога може да се използва, но не се знае кога. Нали. И всъщност има много, много data центрове, в които има такъв cold storage. Тоест той не се аксесва често, изобщо. Да, но трябва да е там и трябва да гарантира, да, че ще е там след 50 години. Те, примерно, с... Скоро слушах за, точно там, така, за да. Евротръст. Много интересен подкаст при конкуренцията. Те се оплакваха, нали, че имат някакви безумни изисквания, че трябва 100 години да се пази дадена хартийка. И всъщност това е, но то реално алгоритмите и методологията за синтезирането на ДНК не е проблем. В смисъл, тя става сравнително бързо. Оттам нататък, да, интересното е, нали, основните проблеми, бих казали хората, добре, как да вкараме тази информация в гората. Еми, хората и това са го измислили, смисъл синтезират се определени бактерии, които ги разпръскваш, те отиват нали, в гората, съответно отиват на даденото листо и там интерактват си с листото, съответно CRISPR-а с информацията влиза в листото, вече закача се за неговото ДНК и оттам нататък клетките започват да се делят и ДНК-то се разпространява из цялото растение и ти имаш естествена репликация на данните. Тоест в някакъв момент цялото дърво всъщност до така степен са го развили вече, че може и някои от клоните на дървото, защото дърветата пък имат някакви свойства или определени дървета, така че ДНК-то да не се разпространява на цялото дърво, а да може да се спре до, примерно, до клон. И по този начин може да използваш клоните на дървото. Последно, когато си... Защото ние се запознахме всъщност с фаундърката, тя е полякиня. Нали, те в момента правят такъв тестов експеримент в Полша. И тя каза, че реално в едно дърво може да се запазят около 500 гигабайта. 500 гигабайта? Да, това нищо. Еми, на този етап сега, ма и зависи какво, нали... Той има флашки от Технополис по-голем. Еми, флашки от Технополис, да, но въпросът е от там нататък, смисъл, в крайна сметка, нали, се сещаме, че тази технология ще се развива. Да, значи, това е самото начало. А няма ли проблем с нещо, че... Сигурно, това е дърво, ама ти може да имаш и, нали, и трева, нали, и по-малки растения и така нататък. Да, достъпа до това, достъпа не е ли безкрайно? Представи си, че ти потребят тия данни от тази. Така, да, тук методологията за изваждане на данните е чрез соковете. Значи соковете Ти изпиеш данните. Нали, соковете на растението, реално те съдържат ДНК-то, което е хубаво и съответно без значение дали е, нали, дали са в различни клони и са с различно ДНК, сока минава през корените. И идеята е да се слагат някакви такива влагосензорчета, които събират цено капчици от тая вода в корените и това нещо, нали, може вече да си го секвенснеш обратно. През ДНК анализ, да. През ДНК анализа и да си вземеш информацията. Сега, нали, сещаме се, че това е, нали, много нова технология, т.е. има тепърва да се развива. Но пък си представете, че вместо да имаме дейта центрове, които харчат много ток и така нататък, всъщност имаме една гора, която има и други полезни функции. Да, не прави кислород. Да, не харчи ток, не вземам място и не е от, нали, някакъв изкуствен материал. И е полезна по друг начин. Да, е полезна по друг начин. Да, е примерно. А към
Защото ти като запишеш ДНК-то, нали, знаем, с времето ДНК-то се променя, защото там се размножават растенията. Нали, ти имаш огромна редънданс. Да. Да, т.е. трябва да имаш някаква поправка на грешките. Имаш милиони клетки, които имат едно и също ДНК, ако правилно разбрах, Виктор. Точно така, аз по-скоро на друга да иска да... Дали мога да мутират и да получиш грешки. Дали този процес на мутацията по някакъв начин може да се използва за нещо смислено свързано с тия данни. Да, я знам, да някакъв reasoning или да... Ами, значи... Да, там има два аспекта. Първо, нали, един искаш да защитиш твоите си данни, които са там, нали... Интересното е, че те имаха анализ за error correction, че всъщност това, което ние правим в момента, за да поправяме грешки от текущите хардуерни устройства, е в пъти по-трудоемко от това да се поправят, нали, някакви мутации в ДНК-то. Другото, което е, че добавената ДНК, тя е изкуствена, тя реално не участва в същите процеси, в които, нали, основната ДНК на растението, така че при нея мутации са много по-редки. Но от гледна точка на reasoning, по-интересната част е, нали, добре, ние в момента ще използваме растенията за storage, обаче по-интересното е, че може би е възможно с подобни техники да се използва brain power за compute. И там вече, нали, е доста... Тук вече не е дърво, може би. Така. Да, да, там. Тук да по-скоро отиваме към животни. Ако не е дърво, е мишка. Да, куче на мишка, да. Буркан. Аз така го чух. Виктор, но може би ще разказвам. Не, може се в природата, да. Трябва да си хванеш това. Това е съвсем като в стопаджията, дето отговора на компютъра, който е щастлива закодиран в мозъка на... Да, главния герой. Интересното е, че е напълно възможно, защото, нали, сега ДНК-то то по-трудно се променя и така нататък, но ако почнем да работим с протеини, синтезирани протеини и някакви други неща, те реално си се променят и тази информация стига до мозъка, може да се извърши някакъв компют, нещо да се сторне обратно, да се върне, да се вземе и така нататък. Окей, тук бих играл малко Devil's Advocate, че ако това беше добър начин за компют, сигурно ще е еволюционно да възникне такава работи музика. Той не работи баш така, май. Ами ние всъщност не съм сигурен дали знаем в детайли как работи. Е, поне знаем, че са някакви електрически импулси, химически реакции между неврони. Не са съвсем на базата на протеини, нали, не участват в мисленето. Но въпросът е, че информацията, която де факто тече, нали, по различните канали, било то чрез хормони, било то чрез нещо друго, я има, нали, в организма и ние може да се закачим към нея по един или друг начин. Да, и... за ДНК-то, нали, аз сега се сетих, че доколкото знам, огромна част, нали, от ДНК-то всъщност се... Да, е такава абсолютно... Да, коментари редундантни. То е малко по-сложно от коментари, защото това са тези неща, които се активират при външни фактори. Тоест там може да има голямо парче, което се активира само при арктически студ. Нали? Но има много такова натрупване и всъщност някакъв закоментиран код. Закоментиран код има много в ДНК-то това. Но това е, нали, идеята. Там е, че може да си вкараме някаква информация, която, нали, съответното животинче, както си живее спокойно, то да я обработи, да направи, нали, някакъв резултат и после ние си извлечем обратно. Това е идеята за компют. Нали. И тези хора на какъв етап от развитие са тези? В момента животните са, нали, по-скоро future work. Нали, не са... Теория. Търъл е едно. Да. Да кажем нещо такова. Да. Докато това с растенията си е на ниво прототип. В смисъл, в момента, нали, в смисъл, могат да инжектират информацията, да синтезират ДНК-то, могат да го извлекат обратно с синтез, но директно, нали, т.е. инжектира се и съответно се екстрактва директно. Частта, която те първа трябва да доразвият, е на вас бактериите, си говорихме, защото то е доста по-яко, отколкото да ходиш да инжектираш растения. Да. Дърветата са само за cold storage, то е ясно, те не могат нищо бързо да правят. Еми, това зависи как се развият технологията. За сега да. Но въпросът е, че, нали, ние не искаме да имаме, нали, сега ще направим готината гора, обаче тя цялата ще е с някакви инжекции от всякъде и ще трябва, нали. Идеята е да си е съвсем валидна екосистема. Тоест, затова е готино да има и бактерии, затова е хубаво нещата, които извличат да си в корените някъде скрити, за да си имаш красивата гора, да се разхождаш там, да ти е приятно. А то дейта център. А то дейта център, да. На всяко дърво, 500 гигабайт. Ами, това е за сега, може да стане много повече. Не знам, това не е вероятно, добре, може да скалира добре. Да се върнем там, откъдето започнахме. Тук ролята на изкуствен интелект, каква би била в този... Ами, в смисъл, те са много според мен нещата, които са важни. В смисъл, като за начало,
начина по който се синтезира ДНК-то. Има хиляди начини, по които може да се кодира. Избирането на най-добрия изобщо не е лесна задача, така че там се използва при изборите на бактерии, да кажем, изборите на растения и така нататък. Тоест, те реално се използва в почти всички нива, нали? Яката работа. Интересни неща има в тази Лицева долина. Друго, кажи друго нещо, интересно, друго интересно, ще ме би станало интересно. Еми, в смисъл, има някакви по-нали стандартни неща, които са по-близко, как да кажа, до, нали, не са чак толкова science fiction, примерно, нали, в момента се работи доста сериозно за декодиране езика на животните, нали, като конкретно има проекти за два конкретни вида животни, папагали и делфини, защото при тях комуникацията става основно с звук, а не с, да, нали, някакви други миризми, да, най-различни други неща. И всъщност, нали, това е нещо, което е в доста напреднал етап, там се използва точно, нали, новите технологии, новите language модели. Всъщност, интересното нещо при, нали, speech to text или звук към текст кодиране е, че колкото ти е по-добър language модела, толкова по-точно можеш да съответно да правиш този мапинг със звука. И съответно, колкото по-добри стават language моделите, толкова по-близо ще сме до това да разпознаваме всякакви екзотични езици и екзотични методи. Как ще тренираме това? Как ще тренираме това? Това е много интересно, чакам, ако дай да го ампакнем. Това значи, колкото по-напреднал ти е езиковия модел, който си тренирал не на звук, а на текст, с много текст, програми, медии, не, текст. Колкото по-напреднал ти е езиковия модел, толкова по-добре се справя той с декодирането на сигнал и обръщането му в текст. Еми, аз поне така. Да, смисъл, точно така, да. И примерно при животните, защото това е така, защото реално при тях, нали, ние това, което сме свикнали, когато правим human speech text, е, нали, търсим фонемите, те трябва да отговарят на конкретни срички, части от речта и така нататък. Обаче при животните или при по-екзотични езици това не е така. Там имаш примерно някакъв звук, който може да ти отговаря на някакъв секвенс от думи, нали. И всъщност, колкото по-добре модела се справя с това да обособи един секвенс от думи като нещо смислено, т.е. има в момента генеративните модели, на тях като им кажеш папагал се върти в кръг, нали, той може да ти продължи текста, да, ти обясни нещо. Да, може да ми нарисува в стила на точно Ван така. Гог. И всъщност идеята е, че по този начин той може да започне да прави такъв тип сложни мапинги, когато нямаш една фонема към една стричка или към един токен в твоя модел, както бяха, нали, преди години speech to text, сега вече по-сложни са. Нали, имаш възможност към един звук да имаш секвенс от токани, от сабтокани и така нататък. Същото нещо може да се случва и при животните. Тоест, реално имаш човек, който описва какво се случва и имаш звук, който тече. И по този начин може да правиш такива. Чакай, да, аз това исках да разбера, защото тук ние, language моделите, те не разбират смисъла, те се обучават на човешки текст и генерират човешки текст. Тоест, лесно ми е да си представя модел, който се обучава на кучешки лай и генерира кучешки лай, който друго куче го разбира. Как човека разбира какво казва кучето? Човека, къде е контакта? Абсолютно съм убеден, че може да обучим модел с разлаяне на кучето, което лая на други кучета. Супер! Обаче, това ще ни помогне кучето на мен да ми каже нещо. Аз да разбера, че то лай значи гладен съм, искам да излизам, студено ми е и, нали, съвсем спи жена. Значи, първото, което е, че хората са направили доста добър анализ на това. Примерно, специално за папагалите имаше много добър анализ на това, зависимост от, нали, какво точно си чуроликът, горе-долу какво означават тия неща. Това са го научили от гледна точка на поведението на съответния папагал спрямо отговора на, нали, малко, как да кажа, следствено. Но същата причинно-следствена връзка може да направи и language модела. И съответно, нали, това, което те правят в момента е, доколко са на този етап, дават, нали, звука, който идва, и дават части от видеа с съответните. Това ще напитам какво е сигнал, видео. Другия е видео, и вече от видеото минаш към language, защото language модел описва видеото.
Окей, продължава да ми е много трудно от, ами, това... от видео на папагал и неговото чуроликане, как ще стигнем до смисъл. Мога си представя как ще генерираме друго чуроликане и друго видео. Всички тия статистически неща. Да, смисъл, да, представи си, че нали, първо имаш звука, този звук все едно ти създава представа за какъв ще се случи, т.е. някакъв вид мини експириенс, ако искаш. Той mm-hmm. хората така, примерно, аз като ти опиша, че съм ходил на морето, на плажа или какво си, ти си представяш плажа с морето и така нататък. Е, тук същата работа, като има някакво чуроликане и идеята е да накараме модела да си представи какво прави в момента тук папагал. Тоест нали? Няма човешка помощ. Аз примерно съм чел на разни книги за разни да хора, които са живели с маймуните и са ги наблюдавали, нали? И те горе-долу знаят. Това пищене е хищник отгоре, това пищене е хищник отдолу. Тоест, първо човек се е сетил какво значи пищенето и после може да го сложи ами към не, модела. Има някакви данни, които нали, могат да се използват, т.е. има го и човешкото, но идеята е да не е само човек. То не може да скалира в тия трансформер моделите. Не е достатъчно. И затова всъщност ги снимат папагалите, снимат им чуроликането, имат някакъв малък дейтасет, който е нали, супервайст по този начин, но там нататък идеята е да се получи първо мапинга от звука към мини експириенса за папагала, нали, какво точно си представяме, че той има предвид с това чуроликане. И вече оттам нататък language модела пък описва това нещо на човешки език, т.е. ти като имаш едно видео, в което един папагал нещо прави и може да имаш language модел, който прави видеото текст и съответно да ти описва. Имаме на видеото папагал, който се върти, който прави това и това. И по този начин вече генерираш едни дълги секвенси от текст, които може да ги мапнеш към чуроликането. Това делфина как го правят, защото той е много да снимаш папагала. Нали, там еми същото е, няма също. Разлика. Това пак ги снимат. Няма, но делфина трябва да щъка из океана. Нали. Ами... Туркаш му едно GoPro. Да, точно така. Смисъл, за качат сензори на другите делфини и те по този начин. Защото мисля си, че трябва да наблюдаваш и другия сен, ако един делфин каже на друг делфин нещо. Нали, ти хубаво имаш звука, който той е издал, но не трябва ли да наблюдаваш поведението на чуващия сигнала? Ами, зависи какво разбираш под поведение, защото нали, ние сега се представим малко абстрактни работи, но тук нали, да кажем, че нека да го простим проблема. Тоест, ти имаш сензор, с който чуваш нали, делфина какво прави, и имаш GPS-а, който следи какво прави делфина, нали, съответно. Единственият ми аргумент е, че е другите, защото нали, аз пак се връщам на тия книги, дето съм чел за маймуните, но там в общини там един човек седи с бинокъл и вижда, че при този звук маймуните гледат нагоре, при този звук маймуните гледат надолу. И той почва да прави извод. Еми, този звук е отгоре, той е отдолу. Но тук вече влизаш в много детайли, нали, да кажем, че на този етап не сме на толкова детайлен език. Тук искаме да разберат, че те си казват, отиваме сега да ловуваме, там е другата риба, която ще ловим, или някакви по-прости okay, работи. Да. После с натрупване ще стане по-сложно. Точно тук компенсираш с количество. Когато кажеш отиваме, значи, че гледаш и другите, де, така че... Да, да, смисъл, че... Но представи си, че тук данните са ти само звука, който набираш и GPS-а на да, GPS тракерите на... Окей. Okay. И това е, и се опитваш да разбереш, нали, кога се едно си казва... Как е ляво и дясно на делфински? Да. Ми примерно, да. Това с маймуните лесно може да го транспорираш. Не представи си, че маймуните имаш 3D пространство, като чуваш... Но имайте преди, че вече има. Нали, има и tangible неща, които са ясни, нали, точно от тия проекти се разбира примерно, че животните си имат имена. Смисъл, и това е доказано това вече. Това го знаят, да. Смисъл, доказано е, не всички между другото видове, но папагалите и делфините имат със сигурност. Тук те първа започна проект за вълци също, и вълците също си имат имена. Има имените имат. Да, най-вероятно, но не, аз много добре разбират, разбират името. Не, това въпрос е, че имат имена едно за друго. Да, да, т.е. те като в тяхната комуникация, примерно вълците като си вият, те си казват името или казват към кого е този сигнал и така нататък. Да. В смисъл таргетиран, както и делфините и папагалите, те си имат си имена и могат да се наричат и другите ги знаят и така нататък. В смисъл, да. Не... Това и ме ми направи впечатление от уния разсъждение за маймуните, че всъщност когато две си говорят за трета, нали, споменават нейното имена. Там е маймуните по-лесно, защото тях без AI сме ги научили на sign language и въобще можем някакси да комуникираме с тях. Но се оказва, че и другите животни ги имат тия неща и в смисъл това ясно се вижда точно чрез такива модели. Нали. Както казах, начало почват с по-прости работи. Нали. Примерно да разберат кога си дават команда за ловене на риба, кога нали, искат да се мейтват там и така нататък. Яката работа. Да, това по принцип е едно от добрите обещания.
неща, които да... Нали, аз затова питах и тия въпроси, защо, какво прави повече от търсене, нали? Какво ще направим с него, което не сме можели преди? Нали, обещанието, че ще мога да си говоря с кучето на английски, е нещо, което не сме можели преди. Ами... Или с делфина по-скоро, защото кучето е, си, говори си сега, няма... Аз не страдам от липса, от невъзможно да си комуникирам. Значи, истината, че според мен света на бактериите е изключително интересен също, защото бактериите са нещо, което могат да живее, нали, при много сложни условия на, навсякъде. Освен това, бактериите имат интересните качества, де-факто да изпълняват една химична реакция в тялото си. Горе-долу яденето да е някакъв тип химична реакция. Това е много полезно и много хубаво, защото с него може да правим някакви интересни неща, които може да не може да правим, ако отидем в космоса, примерно, да колонизираме някакви планети. Примерно, нали, едни други хора в Южна Африка произвеждат порцелан от бактерии. Тоест имаш бактерия, която де-факто яде две съединения и произвежда порцелан. Отнема горе-долу 28 дни в аквариумче. Но за сметка на това, нали, порцелан в момента се произвежда фенилиарни с, нали, под голямо налягане, да, температури. Да, а тази бактерия съществува естествено или ние не, някакси сме и помогнали? Тази е синтезирана, изкуственият интелект я е синтезирал, за да може да прави точно тази химична реакция. Хайде за слушателите да обясним какво значи изкуствен интелект е синтезирал, защото вече стана обожествено. Нали, прави, ами, прави базови... Ами, вижте, те бактериите... Точно така може. Аз, нали, все пак не съм биолог, но доколкото аз ги разбирам нещата, бактериите не са толкова сложни организми, т.е. имат, нали, може да им синтезираме ДНК-то на тях, т.е. изкуствени. Може да им добавиме ДНК. Тук, нали, пример, който се дава винаги и който така от много-много време е актуален, е инсулина. Защото инсулина, целият инсулин в момента, който хората си инжектират, е бактерия, на която е вкаран гена, който взет от човек, който синтезира инсулин, и тази бактерия пръска инсулин. Да. Да. Преди да се измисли тази технология, било много тегаво за всички диабетици, защото инсулина се взима от панкреас, от месарните, от свински панкреас. Той не е съвсем съвместим. Винаги има недостиг, правят се алергични реакции. Общо взето е било много тегаво. Тук като не измисля тази технология, която в момента е абсолютно мейнстрим и се ползва навсякъде. И да, и тук всъщност идеята е да се намери такъв ген или комбинация от гени, които да изпълняват въпросната химична реакция. Вместо инсулин да... И това човек сам не е успял да го направи, но човек въоръжен с изкуствен интелект е успял. Това ли е, да. Това ли е всъщност упростяването на ситуацията за слушателите? Да. И всъщност и самите хора, нали, които се занимават с това, просто казаха, че всъщност малко sky is the limit, защото реално вече можеш, имайки някаква по-проста химична реакция, да си направиш бактерия, която да я прави. Нали? Което е много интересно, защото това означава, че ние може да произвеждаме интересни нови материали в странна среда. А какво яде тази бактерия? Еми, тази бактерия, само за порцелана, бяха някакви две съединения, които обаче... Които ги има, да, те са лесни за... Тук приложението е очевидно. Да. Правиме бактерия, която яде пластмаса и яка петрол. Да. И забравяме за цялата електрификация. Да, точно това ще я кажа. Завинаги сме на петрол. Обратно, може да искаш бактерията да произведе някакво съединение, да, може да искаш и да изяде някаква гняз, нали, която не искаш да има. Да почиства, да изяде нефт, пластмасовия... Или нефтен разлив да изяде и да произведе там нещо, което пластмаса, не е отровно. Да, или нещо, което не е отровно. Да. Може би пластмаса ще е по-трудно, да, но да. В принцип, в момента, като че ли батерия, която яде пластмаса и прави нещо смислено с нея, че ни е полезна, защото бая се затрупахме с тази пластмаса. Често казвам, има компании, които се мъчат да го направят, но на този етап нямат успеваемост, но като цяло изкуствен интелект може много да помогне, защото, нали, там, как да кажа, възможности са толкова много, че е много трудно дори да си ги представят хората понякога. Да, не, това по принцип може да е пъти за извличането на въглерода от атмосферата, нали, де, нали, ГМО дървета, които растат 100 пъти по-бързо. Най-вероятно ще... Има баунти. По принцип има, да, и аз също следа тази работа с ГМО дървета, дето ще изядат въглеродният двуокис. Още са плахи прогресите, но това е много обещаващ път, защото, нали, както каза Виктор, нали, да бъдат дейта център, могат и освен това и да са по 5 терабайта. 10 милиона ли беше наградата за този, който измисли енергоефективен начин да се хваща въглерод от атмосферата?
Да, че това е което не включва да. Само растения, това включва и други начини да, за хващане. Да, то стига да е енергийно ефективен. Стига да е енергийно ефективен, няма значение. Каква е някаква технология, която да чисти атмосферата, ама достатъчно от мащаби. Да, все пак трябва да се внимава малко, че нали, ако решим да го правим с бактерии, пък произведем много от тях, може да сте има някакви странични ефекти. По принцип батерия, която яде пластмаса, може да срине човечеството, ако се размножи много бързо и изяде всичката пластмаса, защото почти цялата ни инфраструктура не може без пластмаса в момента, за съжаление. Искате ли да направим едно междучасие? 5 минути. Окей. Добре. И почваме след това. Ето ни обратно. Сега за нашите слушатели, които бяха на събитието за данните и хората, там имаше една много интересна презентация от Иван Иванов, която разказваше приказката за тримата юнаци, които отишли в гората и там имало една лама, която не говорила български и те я научили да говори български. Скоро ще излезне из останалите, ще бъде публикувана тази приказка, но тя всъщност разказва историята за как Виктор, Иван и третия им съмишленик са се хванали да произвеждат, да направят български голям езиков модел, който в момента го правят и който е много интересен, защото най-вече защото е изцяло и dedicated български модел. Така. Този модел се казва Stork. И е базиран на лама, и затова се е лошата лама. Така че, лошата лама, която не е говорил български. Така че мен е много интересно. Първо, защо решихте това нещо да го правите? Първо ми е интересно откъде намираш време, но това няма да те питам. Да, всичките неща. Но интересно ми е защо решихте да го правите, нали, този модел. Смисъл, защо GPT, който не до някъде говори български, знаеме. Лама, айде лама не говори, но откъде дойде тази нужда и практически, според мен на нашите слушатели, ще ми е много интересно практически да разберат така в какво се състои така по-малко по-занаячиско, каква е работата, която нали, тръгнеш от нулата и стигнеш до това да имаш един голям езиков модел, който ти си автора, така че ако може това нещо да разкажем, ще бъде много готино. Добре, аз ще почнем от някъде, пък ще видим докъде стигнем. Значи, като цяло, идеята ни каква беше, нали, аз, както си говорихме и преди малко, нали, много се интересувам от иновации, компанията ни това прави и така нататък. И в един момент се появява, нали, ChatGPT, това дава много възможности за иновации във всички сфери, в които английски език е, нали, доминантен. Те са много, но въпреки това има сфери, в които не, нали, по-подходящи са native езиците, съответно сфери като образование, сфери като здравеопазване до някъде, юридически правни текстове и така нататък. Това де факто означава, нали, че за да може, как да кажа, една нация до някъде да може да иновира по същия начин, има нужда от такъв тип модели, които да съответно да отговарят или да работят на съответния native език. Нали? Това ще даде възможност много повече хора от въпросната нация да участват в развитието и да използват възможностите на тази нова технология. И всъщност решихме, че е хубаво, нали, това нещо да го има в България, за да могат повече хора да участват в развитието на тази технология и съответно да развиват бизнес и да развиват средата около нас и да се развиваме всички като цяло. Да, там доколкото си спомням, пропорцията беше смазваща, значи по памет, са не са пред мен бележките, но по памет 98% от тренировъчните данни на OpenAI са на английски. Останалите езици са 2%, от тези 2% на български е 0,5. Не, някаква такава много-много малко число. Не пропорция. Но все пак, не, за хората, които така не са навътре в тези неща, сега GPT-4 говори български. Те моите деца го карат да им разказва приказки, справя се много добре, даже някакви поезия до някъде пише, нали, са ни криви рими, разбира това, което питаш, понякога прави някакви грешки. Това не е ли достатъчно? Или къде е тук ключа от палатката?
Ами, значи, да, те са няколко неща, бих казал. Значи, първо за данните, 98% е, нали, това, което каза. Абсолютно е вярно, но ако се замислим реално и влезем в интернет, интернет е, нали, и така се опитаме да сортираме по езици какви текстове съществуват, всъщност интернет е направен за английски език и реално почти всеки сайт по света има своя английска версия, което означава, че няма начин данните като цяло да не са, как да кажа, байаснати или ориентирани към английски език. Това, нали, да, просто... това е приятно. То толкова 98% най-вероятно данните са на английски. Е, по принцип. Да. Не, нали сега, опаняй са имали повече достъп до данни на английски език, със сигурност също. Може би байаса не е чак такъв голям по принцип в света, но въпреки това, това е хубаво, нали, да му се обърне внимание. Такъв огромен модел като GPT-4 има нужда от огромно количество данни, т.е. всичко, което може да изяде, така да се каже, което означава, че, нали, английски език е най-хубавата храна в този случай, затова и така се случили нещата. Обаче отделно това, което бих искал да кажа, е, че GPT-4, нали, ние, той си е все пак затворен модел, не знаем точно какво се случва. Със сигурност знаем, нали, че има Large Language модел отдолу, но над този Large Language модел си има допълнителен, как да кажа, слой, който реално прави различни неща преди да подаде информацията на въпросния модел. Най-малкото добавя някакви параметри, структурира отговорите по някакъв начин и така. Тоест, до който ние нямаме достъп, няма как нямаме да знаме. Това е тайната рецепта. Да, тайната рецепта. Да, но в смисъл това, което, нали, хората са направили като експеримент, има научни статии за това нещо, е, че всъщност доста от отговорите за така наречените low resource езици, какъвто е и българския. Ниско представени езици. Ниско представени, малко данни има за тях. Точно така, има малко данни за тия езици. Та, за тия езици това, което се случва в този допълнителен слой, че всъщност се използва модел, който де-факто превежда на английски език, подава съответно инструкциите на английски език на стоящия отдолу GPT-4 модел, той си отговаря и после се превежда обратно. Сега, дали самия GPT-4 има някакви възможности да превежда или се използва друг модел и така нататък, това не се знае. Тоест големия мозък си разсъждава на английски и има преводач, който превежда и двете посоки, което, както знаем, не загубени в превода. Да, всякъде. Загубени в превода. Макар че за приказки, както казваш, работи. Да. Но да някакви сериозни неща, не. Да, но и въпросът е, че, нали, има сфери, в които все пак, нали, грешките, които се допускат, могат да повлияят сериозно, нали, на значението. Тук, нали, вече казах за това, че български език има по-малко количество данни, но по принцип Large Language моделите имат проблеми с дори с термини и терминология, която е ниско застъпена в данните. И сега си представете, че примерно на български език някакви по-специфични термини, по-специфични конструкции, които не са популярни за английски език, те няма как да бъдат застъпени в модела. Какъв е пример за това? Оперативна съвместимост на масивите. Еми, това е Dataset Interoperability. Да, окей, но до какъв би бил примера, да, за нещо, което все едно чат GPT-то ще много, много зле ще се справи, докато български модел обучен... Какъв технически термин или... Да, нека в интересен сега в момента не се сещам за много добър пример. Със сигурност в момента, в който изкараме, нали, Stork модела, ще има цял дейтасет с такива примери. Да, тук става въпрос за, примерно, някакъв термин в правото, да кажем. Okay. Там има доста специфични термини, които трудно се превеждат на английски език. Предполагам, че хората не могат да се сетят за някой път се опитали да преведат нещо от български на английски и няма точната дума за това нещо. Ето такъв тип, примери. Моделите, съответно, не се справят много добре с тях. Това може да доведе до проблеми. Нали? Както казах, примерно в правната литература е доста кофти, ако съответно се замени някоя дума с някоя друга дума.
И съответно... Да, той това го има, нали? Хубаво да разбере, но трябва да произведе правилната дума. Нали? Да, да, да. Което е, може би е по-пипкаво всъщност. Да, той... Тоест, добавянето към халюцинациите на модела, които са естествени, се добавят и още грешки в превода и това води до трудност. Да, всъщност модела, нали, той има два аспекта. Нали? Един е да разбере какво точно го питаме, което като цяло се води по-лесната задача. Не винаги се справя перфектно, но е по-лесната задача и по-трудната задача е всъщност да обясни това, което иска да ни представи. И съответно тук е по-трудната задача. Да обясни това, което иска да ни представи. Да отговори. Да отговори, да. Това, което е статистически най-вероятният отговор на това, което е разбрал. Той с хората е така, нали? По-лесно е да те разбере някой, по-трудно е да направи това, което искаш да направи. И той са и със студентите също. Да, и съответно, нали, но и защо е трудно? Ами трудно е, защото реално този модел, нали, реално няма езика, с който го направи. Тоест, да, той ще си направи някакъв отговор на английски, този отговор на английски ще бъде преведен, нали, на български език. Първо преводите, нали, виждаме, нали, колко са перфектни, но и разбирането може да пострада в този процес. Та това, което трябва да направим все едно, за да имаме модел, нали, на български език, е да дадем възможност на този модел всъщност да говори на този език. Тоест да има конструкциите, думите или там частите от думи, да знаете какво означават, за да може да ни отговори на български език. Сега убедиме, че трябва да бъде модел на български език. Сега събуждаме се една сутрин, е тук тримата, и решаваме, че искаме да направим един български голям езиков модел. И какви дейности извършваме? Стъп, какво правиме, за да... Защото, включително и за мен, аз честно казвам, за мен е малко magic, нали, да решаваме. Хубаво, имам някаква представа, но... Но и какви са стъпките? Какви са дейностите? Какво ни трябва? Какви ресурси ни трябват? Какво време ни трябва? Въобще какви знания ни трябват? Да, доста добър въпрос. Да. Доста неща ни трябва. Сега ще кажа за всичките тия работи. Само исках да добавя нещо към предния въпрос, че едно от най-големите приложения на изкуствения интелект в следващите години ще бъде така наречения Personalized Education, което означава, че всеки ще си има AI-бот, който ще го учи на някакви неща. Да, персонализирано образование. Че изкуствен интелект, частен учител. Да, всяко дете, изкуствен интелект, частен учител, всяко дете да си има, да. Обучено от най-добрия учител, не от средностатистическия учител. И всъщност въпросът, нали, тук другия, който имахме с, нали, колегите, с които правим Stork, искаме ли нашите деца се учат на български или да се учат на английски? Защото ако решим, че искат да се учат на английски, шанса български език в някакъв момент да започне да изчезва е доста голям. Тук гледам сина ми. Той ще го има само свързващи частици на български. И така, но сега се върнем на стъпките. Събуждаме се, искаме да направим модел на български. Ами, правим си кафе, пиеме го и... Общо взето, нали, и ние се чуихме, окей, как да се случат нещата. Първото нещо е, нали, винаги гледаме съответно какъв е проблема, какво трябва да направим, какво другите по някакъв начин са анализирали и са направили. И всъщност първото нещо е, че този модел трябва да разбира конструкции на български език. Той разбира в момента само на английски. Има, така да се каже, речник, който е само с английски структури, било то думи, срички, букви. Има букви на български език. Но какво означава това? Че той като вземе една дума, нали, на английски примерно и разделя на правилните срички, на корени, представки, те имат някакво смислово значение, това смислово значение се проектира в уния векторни пространства, които плашат хората и по този начин смисъла по някакъв начин се задава на модела. Да, разделя се на по-малки части от думата, която всяка носи смисъл. Да, доколкото сричките са фонетична асоциация, тук търсим все едно смислови срички. Ако мога това най-лесно да го обясня на слушателите. Да. Корените, с които сме учили български език, са добър пример. Да, и едновременно искаме там, където има разнообразие, което обаче не е толкова смислово, той да не вижда различни неща. Примерно, ако нещо е членувано на български или не, или в мъжки и женски род някой е прилагателно, или някой глагол е в минало, сегашно и бъдеще, и той трябва да знае, че това е един и същ глагол и че се променя времето.
Да, точно така. И въпросът е, че повечето модели, включително GPT и Llama и така нататък, те имат доста ограничен речник на български или на кирилица като цяло. И съответно, в много случаи думите, вместо да се разбият на някакви смислови части, те се разбият на буквички. Обаче това означава, че ние ако разбием всичките думи, които имаме само на букви, смисълът доста ще се размие. Няма да знаеш буквата В какво значи, нали? Нищо особено. Въпросът е, първото нещо, което трябва да направим е да вкараме в този модел по някакъв начин тези смислови конструкции на български език. След като ги вкараме на български език, вече говорихме за това векторно пространство, където трябва тия смислови единици, те да се намерят място в това векторно пространство, т.е. трябва да тренираме фундаментално модела. Това какво означава? Всички големи модели се тренират на един таск, на една задача. Основно тази задача е да се предвиди какъв ще е следващия елемент в редицата от елементи. Тоест, като тръгне да генерира изречение, каква ще е първата дума или там сричка, втората, третата и така нататък. Тази задача. Тоест, тук да обобщат ние, ако, както вие сте направили, когато му дадете вече адекватен речник на български език, той ще може тази фундаментална задача, тя да е по-близко до смисъла и да предвиди следващата носеща смисъл единица. Ако го няма този речник, ще се върне до да предвиди следващата буква, което пак ще работи, но ще няма да ще изисква повече усилия, отколкото ако му дадем речник да предвижда следващата дума. Тук има и момента, че разликата между букви и тези смислени токени всъщност усложнява и пространството. Да, когато си на буква, пространството е много по-голямо и всичко е много по-неточно, нали? Правилно разбирам. По-скоро, когато си на буква, пространството е много малко, защото реално имаш 30 букви, само те са ти в пространството и ти трябва да вкараш всичко друго, което знаеш в това малко пространство. Докато когато си на думи, пространството става по-голямо, обаче става по-сложно, защото трябва да ги позиционираш правилно. Окей, окей. И всъщност затова се налага това, така да се каже, фундаментално трениране, за да може модела да започне да ги разбира тия неща. В интерес на истината, примерно Llama, ние може да питаш някакви неща на български език, тя успява да разбере горе-долу какво питаш понякога, но тя не може да ти отговори на български език, тя ще отговори на английски. Llama, може би да една скоба какво е Llama, откъде се взе. Да, скоба. Да. Може да разкажеш няколко изречения, защото не, там е... Говорили сме за Llama на друго събитие на Рацио, но да. Ами Llama като цяло е общото първия много сериозен open source модел, тип large language модел. Реално той беше пуснат от Meta. Той ликна, там пуснат имаше, не беше. То, нали, и open source не беше. Да, и беше ликна и те казаха ми... За non-commercial use, после стана и за commercial. Понеже модела изтече, те се направиха, че ще е open source. Ами дори така да кажем, хубавото беше, че започна едно движение за open source модели, което дава възможност реално на повече хора и организации да участват в развитието на тези големи модели и с идеите си всъщност да движат нали, на къде да се развиват тези неща. Според мен лично ще е много интересно да видим как ще се развие тази година. Те първо чакаме да излязат модели от Google, те първо ще излязат и модели от Meta. Но ми се струва, че отново ще се завърнем на open source нещата. То ще има много open source модели, може би по-добри от closed моделите. Та така, за Llama беше първия сериозен такъв модел. Примерно се вижда, нали, с Stable Diffusion колко всъщност конкурентен и колко добре работи. Така, затваряме скобата. Добре, направили сте фундаменталната там, направили сте речника на български, имаме корените. След това трябва да намериме данни. Сега тук хората малко си представят, че някакси му наливаме едни, примерно, едни сайтове или HTML или какво точно трябва да му дадем. Чист текст, който е описан по някакъв начин, обработваме ли го, как изглежда така. И колко труд влиза в чепкането, ако има такова. Трябва ли да е само на български? Примерно, ако има, сега той Иван даде един пример там с някакъв македонец, който
който нещо псува на македонски във Фейсбук, който търси или да ви е създал някакъв бък, трябва ли да е само на български? Има ли проблем да има друг език? Тези неща са много интересни на мен. По принцип, със сигурност данните трябва да се почистят. Някои неща имат смисъл, други не. Тоест, общо взето, миналата година излязаха така доста статии, които показват, че примерно кода е доста полезен, така че код не сме чистили от текста. Това означава, ако има статия на български, в която има код на JavaScript, вие не чистите JavaScript. Да, точно така. Той е HTML. А той просто му е... Не е HTML. HTML е структура. Структурата по-скоро се чисти, тя не пречи. Защото тя няма директен смислов аналог. Докато езика за програмиране, JavaScript, примерно Python, някакъв друг такъв език, той има повече смисъл. Така че HTML по-скоро го чистим. Той е, как да кажа, описателен език, определена точка, мета език на структура. Докато на нас по-скоро ни трябва език, който, нали, всяка една дума съдържа някаква директна смисъл. А математически смислова. Формули важи ли това? Тоест, ти по принцип ми каза, че той се тренира по-добре и става по-умен, ако чете код между българският. Сериозно ли това ни каза? По принцип става по-умен. Всеки един модел, който е трениран само на език, е по-лош от модел, който е трениран на език и код. Това за хората важи ли? Може ли? Ако винаги трябва да има код в образованието, иначе няма да образовани. Хората, които не могат да програмират, са по-лоши от тези, не които знам могат за хората. Да програмират. Това се чудех дали следва, не съм сигурен. То, по-скоро идеята, нали, все пак е, че в тези модели търсим някакъв reasoning, нали, все пак някаква дедуктивност. Докато в кода тия неща са доста... как да кажа, директно написане. Нали, то имаш... сигурно въжи и за адвокатски език. Е, с някакви такива неща. То много е, това ли това, че не това? Нали, това са тия пейпери, че ти като му дадеш малко повече JavaScript да прочете и също почне да пише по-хубава поезия, нали, което е mind-blowing. Да, защото се структурира по определен начин нещата. Това така колко е да. Факт, колко е спекулация? Смисъл... Не, имаше, ама те са много... статите за това. Добре, okay. Не, по-скоро е по-към факт, отколкото спекулация. Смисъл, факт. Даже нали, най... така задълбалите се в тази сфера, нали, са Microsoft Research, които пускат техните FI модели, PHI е нали, съкращението. FI модел 3 чакаме да излезе съвсем скоро. Те са тренирани само на учебници, учебни помагала, код и научна литература и всъщност те имат много... Нема Facebook, нема Twitter. Нивото им няма такива неща. Нивото им на reasoning е много голямо, но те са по-малки модели. Смисъл, не са едномилиарни, двумилиарни модели, а не нали, 70, там 100 и колко някакви такива. Добре, да, тук загатнахме следващия ми въпрос. Нали? Както знаем, пра-старата мантра с machine learning е bullshit in, bullshit out. Нали? Даваш му някакви гадни данни, това ти произвежда от другата страна, получаваш кофти модел. Нали? Това с големите езикови модели, които се тренират на данни, на текст, който е взет така от кол и въжа, ако мога така да кажа, до каква степен въжи? И то, нали, до каква степен, примерно, ако само социални медии и така яде, или пък само класическа литература, то няма ли да се, нали, ако е само на книги, няма ли да се научи да така да произвежда текст, който звучи като подигото и никой не може да го разбере. По-книжовен, да. Да, по-книжовен. Или ако... ако дадем само журналистически текст, няма ли да му пък да не може да разбере какво е... Ами да, ама то идеята е, че няма как да му дадеш само този текст, защото няма да стигне текста. Първо да започнем от там. Трябва колица. Няма толкова книги. Да, смисъл, така че ще ти трябва да вкараш още текст, но идеята е, че всъщност, как да кажа, разнообразието е много важно. Тоест, разнообразен текст дава по-добри резултати, отколкото нали, един конкретен. При учебниците, при Microsoft Research, защо са добри, защото ти взимаш учебници във всички сфери, нали? И въпреки това е интересно, нали, примерно за тия модели там е, че те могат да говорят сравнително добре разговорен език, но те никога няма да използват нали, някакви разговорни конструкции, никога няма да използват hate speech и някакви такива неща. Да, но то това е при подравняването. А hate speech, ама има и подравняване там, защото... Ами специално за тия модели те просто не са виждали такъв тип конструкции, но това не означава, че не могат да, нали, както казах, добавяме код, кода ти дава възможност всъщност да измисляш нови конструкции един вид, защото
какво, в смисъл, изпълняваш някаква последователност от команди, така се каже, в кода, и модела с течение на времето, в зависимост от броя параметри, той почва да научава по, как да кажа, high level абстракции. Повече абстракции. Да. И съответно може да стигне до такава абстракция, че да изпълнява инструкции. Всъщност това е едното от хипотезите, нали, защо ChatGPT се справя толкова добре, е, че всъщност първо, той е един от първите модели, който наистина мащабно използва код при тренирането, и второ, нали, програмен код. Код на програмен език, Python, да. JavaScript. Точно така, и допълнително, нали, така наречения reinforcement learning с human feedback. Ех, това знах как е на български, забравих. Да. Малко е сложно, но в смисъл, идеята е, че хора всъщност подават въпроси и казват какъв е верният отговор, но тези хора, нали, те имат диспропорционален ефект върху поведението на модела, т.е. нали, той може да изчел всичките книги и цялата литература и всичките данни на света, но един човек като му каже не, по-добре по този начин да отговаряш, а не това, което си видял, примерно. Да, казвам, примерно, бащата на Пипи, да, не е негърски крал. Да. Или Хитлер не беше си прав. Прочел. Да, примерно този пример от Microsoft, когато настъпиха гръблото преди няколко години. Имаш диспропорционален ефект върху поведението на модела. Точно така, тези две конструкции всъщност водят до възможност, дават възможност на модела да изпълнява инструкции. Всъщност това е революционното и в тия новите, така да кажем, модерни и големи модели, че те могат да изпълняват инструкция. Тоест ти като им кажеш, нали, самаризирай ми текст, не ти обяснява как да направиш обобщение или резюме, ами де-факто го прави. Ама добре, това не са ли презапомнени поведения, направени от ChatGPT? От фирмата, от OpenAI? По-скоро, защо? Смисъл, изпълнението... Ами, защото, колкото знам, те инжектират първоначален контекст, който да го накарат как да се държи. И... Тоест, тук до голяма степен, нали, тези неща, от които представи си, че си журналист, който пише статия, или представи си, че си герой във филм, тези... Много често, когато си пиша с ChatGPT, имам чувството, че там е имало повече човешка намеса, отколкото естествено обучение, само модела и данните заедно. Това не знам, в смисъл, зависи какво значи човешка намеса. Той, този reinforcement learning реално е, как да кажа, това е допълнителен преференс на юзерите. Тоест, юзерите искат това. Това го прави използваемо. Все едно без този слой, то е много такъв, да, див е модел. Диво. Това е като да си възпиташ детето. Нали? Детето се ражда с безкрайен потенциал, ама тако, ако не положиш усилието така да го възпиташ и да го направиш така, че да може да се държи по начина, по който обществото очаква, не го чака много до... Но смисъл, че и open source моделите до голяма степен ги правят тия неща, така че не мисля, че са директно закодирани. Добре, ние ще се върнем после на тренирането, защото това ми е интересно, обаче сега, добре, вашия модел, сега като се събуди и като почне, например, като каже, и пак ни пръскат там от небето, от тук, не вижте нагоре какво става, вие имате ли human in the reinforcement learning и да го насочвате и да му давате рамка как трябва да се държи. Значи, такова добре, по-скоро не. Ние нито имаме капацитета, нито възможности. Значи, са десетки хиляди часове. Е, доброволци може би, но разбирам защо ги просто няма. Данните като цяло, количеството данни генерирани от доброволците за OpenAI са в пъти повече. Както и да е, но въпросът там е, че това може би вече не е чак толкова важно. Значи, това reinforcement learning с human feedback беше важно, за да се стигне до това breakthrough с ChatGPT. Сега в момента вече се работи по математически подобрения на този модел и има вече, примерно, така наречен direct preference optimization, който позволява това нещо да се случва сравнително автоматично с много по-малко количество данни. Тоест, вече... Това технически как става? Технически как става? Ами всъщност, каква е идеята на reinforcement learning с human feedback? Идеята е, че трябва да се натренираш един така наречен reward модел. Тоест модел, който да ти казва
да казва на твоя фундаментален модел, като генерира някакъв отговор и някакъв втори отговор, кой от двата е по-добър. Да, избере. No. Да, точно така. И всъщност какво се случва? Ти си натренираш един такъв reward модел на база на фидбека на тези хора. И това отнема, нали, много време и така нататък. Сега Direct Preference Optimization е нещо чисто математически. Все едно да измислиш закона, по който да генерираш този reward модел на база на някакви примерни данни за... Окей, т.е. ти имаш фундаменталния модел, ти е готов и след това му даваш, пак му даваш пример. Кажеш му, искам повече аутпута ти да прилича ето на това и по-малко да прилича ето на това. Тоест пак от тренировъчни данни... Това са други данни, да. Това са едно данни разбрал, цензура. Да, разбрал е, абстрахирал е достатъчно и от лошите примери, и от дебрите примери, ти му казваш после, добре, глед са. Както е на детето сега. Всички ги знаем лошите думички, така, но не искам да ги ползвам. Не ги казваме, но не ги казваш. И тук, да, обаче, само да. Обаче въпросът е, че нали, за да си тренираш този модел, учителя да го кръстим, mm-hmm. така, този reward модел е учителя, който ще го учи как да си така, го възпитател. Да. Тоест, чакай, добре, за слушателите, допрости, всъщност ние автоматизираме човека, който преди нещо, преди човек е получавал два отговора и е казвал това е по-добрия. Сега този човек го заместваме с друг модел, или математическа функция, което то да казва кое значи, е по-добро. Той самия reinforcement learning с human feedback, той, ние там също генерираме модел, защото няма как тия, дори да съберем 10 000 човека, те да успеят да, нали, да оценят, нали, милиарди отговори на... Комбинация, не са без край, да. Да, т.е. това няма как да стане, затова трябва да стане автоматично и там автоматичното какво става, има 10 000 човека, които все едно, ние се опитваме да разберем какъв е консенсуса между тях за как трябва да се възпита едно дете. Тоест, да, представете си вкъщи как е с 5-6 човека, сега тук се представите 10 000 човека трябва да се съгласят. Та, въпросът е, че този модел, така наречен възпитател да го кръстим, той трябва да се научи от тия 10 000 човека как да възпита нашия голям модел. Кои са лошите думички? И това, нали, съответно става емпирично. Тоест, емпирично тия 10 000 човека ръчно правят някакви неща. Сега идеята е, че математиците казват, ами, щом това е станало емпирично, сега ще мислим закон, по който това нещо става, без да имаме нужда от 10 000 човека. Та, бая амбициозно. Ими да, обаче го направиха. Всъщност, реално края на тази година излезе една статия. А то е направено на базата на някакъв вече... Да, пак получаваш примери, но вече не са 10 000 човека, които всеки е видял по 10 000 примера, а вече, нали, става въпрос за стотици примери, които са ти достатъчни, за да си направиш... Окей, това е оптимизация. Тоест, ти пак имаш хора, просто вместо 10 000 са 100. Даже може и един да е, който вижда 100 примера, нали, там 300 примера, а пък иначе имаш 10 000, всеки е видял, ай не са 10 000, 1000. Е, да, тогава нямаш отредняне, кой един, той е някакъв вид господ на AI, а той решава кои са лъвашите думички, Алтман един каза, човек. Алтман каза, едно нещо ме кара да се буда потен през нощта, това е как избираме участниците. Хората, които подравняват, да, учителите, да, защото, на учителите AI. Учителите на AI, защото не се ще, ако всички са студенти от Силиконовата долина, от Бъркли, имаш доста тежък байъс в модела, който после. Да, но въпросът е все пак, че идеята на това нещо с Direct Preference оптимизацията е, че нали, докато този емпиричния модел ние трябва да му показваме примери постоянно, този математическия модел може да му кажем какви са правилата всъщност. Mm-hmm. Тоест вместо да му казваме абе, по-добре прави това, а не прави това, ние може да му кажем, ми не е смисъл... Ти конституцията оправи. Ми, да, или правилото е такова, така трябва да го правиш, нали? Тоест може да му зададеш директно правила там и тия правила те да влязат в този Direct Preference Optimization. Това е, нали, доста опростявам, тук не е, нали, толкова просто. Има начин, няма да ви се наложи да следите 20 000 часа, да... Да. Ранквате отговори, колко са политкоректни и не са политкоректни. Добре, искам се върна една стъпка назад на любимия момент, който е самото трениране. Така, първо, може ли някаква естимация за колко всъщност данни яде това нещо? Като то, сега ние знаем, че те са само текст, така че числото, ние свикнали сме, че един 8K филм е не знам колко гигабайта. Ами, тук по-лесният вариант е, при нас се работи доста с изречения, ще ви кажем някакви числа за изречения. Да, някакви... Изречения всеки може да си представи. Може и с толкън, има толкън са по-абстрактни. А толкън дума ли е или не? Корен, не, нали? То е, ми, то е около част от думата. 1,6 токена за дума, доколкото знаме, да. за чат GPT, т.е. ако си представите за срички, нали? Сричките не са добра асоциация, но пак са
Не, да, обикновено се рой 6. Според мен първо е едно от хубавите неща, че нашия ток анализа, който направихме за български, всъщност успява да постигне нещо подобно. Тоест 1,6 за дума на български език. Второто нещо, което за нас беше важно, е да има смисловите единици да не ги дели, което означава, че когато имаме корен на дума, ние не искаме тя да се разбива, тя трябва да си остане, т.е. там трябва да имаме един токен за дума, за един токен за корен, така да кажем. Т.е. това бяха двете основни неща и всъщност успяхме да го постигнем това нещо. И всъщност това отне много време, защото реално, за съжаление се окача на български, кога става въпрос за обработка на естествен език, липсват доста от стандартните библиотеки на английски език. Така. И всъщност стигаме до данните, за да можем нали, да направим някакъв вид фундаментално трениране, за да се научат тези токени. Реално за 7 милиарден модел ни трябват към 50-60 милиона изречения. 50-60 милиона изречения. Okay. Това да. като... Но това е, пак да кажа, не правим модел from scratch, т.е. не тренираме модел само на български език. Ага. Това е модел Llama, който си е... А, окей, т.е. той се тренира на английски език. Значи тази абстракция... Чакай, да. вие го взимате на трениран вече на английски, т.е. не почвате така, с празни тегла. Да, защото значи, ако почнем с празни тегла, там цената... Няма да ви стигне български. Първо, че да, със сигурност няма да не стигне български. Там вече говорим за милиарди изречения, които ни трябват на български език. Ние поне нали, това, което успяхме да съберем, няма нищо общо нали, с това число. Okay. Второто тоест, нещо... Ламата вече изяват пак целия английски на света. Точно така. И българския и малко код. Да, всичко това, което вие да, да, изяла е английски, изяла е кода. Да. Даже ние това, нали, когато правим тренирането, нали... Този модел трансформера, той има различни слоеве. Ние не тренираме всички слоеве. Тия слоеве, които са по-абстрактните, тях си ги оставяме. Той си е научил някакви абстракции, защо да му ги бъркаме. Знае закона на Ньютон, знае Шекспир. Тоест той знае телевизор, радио и хели, си ги знае от английското трениране. Точно. Да. Ние просто през токените и по-долните слоеве му помагаме да ги да е по-добър с български. Хелия и хелият всъщност е едно и също нещо, докато преди това, което те са направили, това е било две изречения, защото е на ниво буква. Да, нали? Точно така. И всъщност, нали, това супер. Ние, което правим с нашето фундаментално дотрениране, може би е правилния термин, се опитваме тия долните слове, които се занимават с токените, всъщност да бъдат научени добре от модела. И оттам нататък ние искаме все пак да използваме това допълнително знание. Да, т.е. то влиза пак по някакъв начин стига до по-абстрактните слова да, и знае примерно особеностите на българския, да не знам. Тук малко, ако взимате ламата както е, сериз да стане малко техническо, ама тя е учила и български на букви, нали така? Това не това пречи ли? Не, няма значение, защото то текста, който е бил на български тогава, е бил много минимален. Тоест, това се е загубило пак по... и ние можем да кажем и все пак колко нали, сериозно да ги тренираме тия неща. Тоест, как да кажа, какъв импакт да има върху предишното трениране. Тоест, ако имало нещо на български, буквално можем да го изтрием или да кажем. Имате такъв контрол. Как ще го изтрием? Еми смисъл, просто ще дадем много по-големи тегла на новите конструкции, които идват. Да, т.е. няма да го изтрием, ще го замажем. Защото нали нямаме точна връзка, кое къде и как да изтрием нещо от модел. Значи, първото нещо, което е, според мен се получава директно изтриване, защото преди толкова анализърът ти го разбива на букви, в момента той няма никога да ти го разбие на букви, ами ще го разбие на новите единици. И т.е. той престава да вижда букви и забравя за тях. Да, нещо такова може. Тях ще ги вижда само за някакви много редки неща, които по някаква причина не се разбиват правилно от ток анализера. Така че може да се каже, че в долните слоеве поне това знание по-скоро се изтрива. Да, защото нали, в няколко и подкасти и интервюта по въпроса, нали, задачата да изтриеш нещо от модел в момента. Да, ако тренираме един модел и му кажем забрави какво е точно прозорец, ние не можем, защото не знаем точно прозорец къде е в модела. Значи всичко, което е абстрактно, е трудно да се изтрива, обаче на най-долното ниво, където е ток анализъра, е по-лесно, защото, както казах, просто ние му казваме, никога повече не разбивай думите на тези неща и той не ги използва вече. И просто reinforcement-а бавно ги изтрива. Да, точно така. Okay. На,
Значи днес записваме, коя дата сме днес? Днеска сме един ден преди Свети Валентин, 13 февруари. 13, значи на 30 вече се тренираш. Не, днес още ли се тренира? Ами, значи, да, то тренирането е не е прост процес и то не е един път. В смисъл, че ти пускаш го да се тренира, какво, обаче какво се случват някакви неща. Виждаш, че нещо не се тренира както ти се иска и трябва да се променят някакви параметри, да се оптимизира и така. Как го виждаш? Това не съм сигурен, че 1% от слушателите могат да си представят как виждаш, че нещо не се тренира като хората. Ами, значи, по принцип, самото трениране, ние имаме такива, как да кажа, reward функции, cost функции, които си ги следим. Нали? Ага, гледаш някакво. Гледаш метрики. Да, гледаш метрики, да. Виждаш тия метрики на къде отиват. Имаме си нали, така наречен validation set. Това са някакви примери, които нали, очакваме в един момент да започнат да изглеждат по определен начин. Тоест, по време на тренирането вие ги питате тия примери и когато те много почнат да се отклоняват от очаквания отговор, вие казвате тук нещо не е като да, хората. Да, спираме тренирането и трябва да помислим какво да променим, за да продължим нататък или може да се наложи понякога да се върнем от начало, нали не? Добре, а чисто не сме застраховани от това нещо. Чисто като да кажем, че всичко върви, всичко е конфигурирано както трябва, няма бъгове, нали, един рън, едно трениране, колко време отнема, какво желязо, какъв хардуер, трябва нещо такова да се тренира и нали, въпросът, който всички питат, колко струва това нещо? Колко въглеродни емисии? Да, не, това няма. Те не са тук, те са в някакъв, нали, този на клауд. Да, на клауд се тренира, да. Ами, значи, първо, да, не знам откъде да започна всъщност отговор на тези неща. Значи, колко време се тренира, зависи от хардуера, разбира се. Във вашия конкретен случай, т.е. вие като пустите едно трениране, когато свършва. В нашия случай, нали, едно трениране отнема горе-долу 3-4 дни, нали, максимум, ако мине цялостно. Но ние го пускаме, нали, на реално машини с NVIDIA A100 процесори, които са доста скъпи. Те имат, нали, са характерни с това, че имат повече RAM, за да може де-факто се заредят тия модели. И въпреки това, нали, ако тренираме 7 милиарден модел, той се зарежда в едно GPU. Обаче, нали, те имат почти 40 гигабайта RAM. Mm-hmm. Обаче, ако заредим примерно 13 милиарден модел, няма шанс. Т.е. тогава трябва да се зареди в няколко GPU-та. И всъщност реално за тези 3-4 дни ние ползваме 3 машини с 8 такива GPU-та, т.е. 24 GPU-та общо. Които те са в клада, но те пак са физически машини, просто в дейта центъра на Azure или там, каквото ползвате, някъде. Да, за 24 GPU-та. Да, които вие си ги наемате и те въртат нон-стоп 3 дена, да. Това нещо мели нон-стоп и накрая изплюва модела, който казва пак пръската. Да, точно така. Но това е, нали, първата стъпка, фундаментално до трениране. Обаче има нужда от втора стъпка. Втората стъпка е така наречения instruction fine tuning, или да можеш да му обясниш на този модел все пак какво представляват инструкции на български език. Ага. Защото иначе това, което се получи след до тренирането, ти може да му зададеш инструкции на английски език и да му кажеш да говори на български, той ще може горе-долу да отговаря на български език, обаче няма да може да му задаваш инструкции на български език. Затова представи си, че си еди какво си. Да, дръж се като рецепционист в хотел. Всякакви инструкции, всякакви въпроси и така нататък, за да може да го направим това, трябва да направим допълнителен, така наречения, нали, трениране с инструкции. И тук вече, нали, трябва да си генерираме дейтасет, който да представлява инструкция и изпълнение на въпросната инструкция. Та, напиши стихотворение. Примерно, да кажем. Това е инструкция, но, нали, има там някакви специфики с по-сложни, по-прости инструкции и така нататък. Трябва да се направи достатъчно разнообразен сет, за да може модела, нали, да се вече дотренира. Това, за този да се, нали, instruction tune, това е обикновено е по-кратка операция. Тя е 7-8 часа горе-долу отнема тренирането. Там има нужда. Но вие сте правили примерите за това. Това са на ръка създадени, генерирани автоматично. Как създавате примерите? Не са съвсем на ръка, по-скоро са генерирани. В смисъл, има и от двете по-малко. Идеята общо ето е, нали, има един такъв gold standard dataset Alpaca, който е на английски език. Нашата идея там беше да използваме него, превеждаме си го на български език, обаче имаме
целият дейтасет, който по принцип използвахме за фундаменталното дотрениране, и търсим същите конструкции в тия изречения и въобще в този текст, за да може да ги заместим с нейтив език. И всъщност накрая генерираме по този начин стотина хиляди примера с инструкции, които са заместени с някакъв нейтив текст, нали, който е на български език. Да, да, разбрах. Да, но и някои от слушателите се разправили. Да, влезнахме в сложна материя, наистина. И така, и смисъл, нали, но тук пак казвам, не тренираме модел изначално. Ако трябваше да тренираме модел from scratch, това ще означава първо, вместо 50 милиона, 250 милиона изречения, нали, имаме общо 250, от които избираме 50, които са най-добри и така нататък. За дотренирането, нали, за instruction tuning имаме към 100 хиляди. Нали, тоя мащаб е само, ако имаш вече трениран модел, той се научи абстрактните неща и всъщност ние само му подсказваме как да работи на български език. Ако трябва да се направи модел от началото, тогава става въпрос за, нали, някакво огромно количество изречения. Тук говорим вече за милиарди изречения. Да, и изключително много ток. Изключително много ток, да. Нали, той, Виктор, хубаво каза, че те са 24 такива GPU-та, но просто за референция GPU-тата, които той споменава, 100 са по 10 000 долара едното. А колко вата са? Пише ли там? Ами не погледнах за ватове, но то по-хубаво прокси от ватовете е цената за 4 дни найем. Да. Да, ами общо ето, да, едно трениране, може би към за 4 дни около 5-6 хиляди долара. Mm-hmm. Okay, това са доста разумни цени, защото по интернет все пак имаше естимации горе-долу колко струва едно трениране, едно тренировъчно пускане на лама, и това бяха, нали, вече бяха доларите, бяха 6 цифрени. Еми, да, пак казвам, зависи дали изначално се опитват да го тренират или, нали, се използват. Да, тук се говори за от нула трениране. Да, все едно. Да, да, от нула е доста от нула, по-сериозно. Това са някакви 200-300 хиляди долара на едно трениране, ако имаш бък, почваш от начало. Еми да, защото то реално там, нали, при нас, както казах, 250 милиона изречения максимума. Ние до сега никога не сме ги стигали, но защото самия модел вече се е тренирал достатъчно добре, за да спрем. Но за да тренираш един такъв модел изначално, там ще трябват милиарди изречения, 8-10 милиарда изречения, което като го умножиш само, определено цифрите, не знам дали са 6, но да, можем са 6 цифри. Да, както ви... Мен ми стана любопитно, между другото, като говорим тук за изречения и за текстове, че всъщност аргументацията ти защо правим български модел, заради токените, заради недоброто разбиране на GPT. Тя важи за чешки, тя важи за унгарски, тя важи за всички други езици. Хора ги правят. Има, да, точно ще да питам, имате ли, намерили ли сте подобни хора, които правят съответния чешки, германски или какъвто и да е модел, и най-вече те същите методи ли ползват, обменяте ли методи, кои слоеве тренирате? Ами значи със сигурност, както винаги, първите, които започнаха да правят този тип може да го кажем адаптация на английски модели на друг език, са китайците. Чак да заложи и аз за китайците. Да, те бяха първите, които започнаха, нали, това движение, така се каже. Оттам нататък доста, нали, различни държави са, нали, мисля, че поне десетина, които са го правили това нещо. Има доста интерес, нали, и проекти се зараждат и тук на Балканите. Нали, наскоро ни контактнаха хора от Румъния. Има и в други държави, в Унгария, и в Украина също. Мисля, има си хора, които така да го наречем това движение за тези low resource езици, т.е. езици, за които няма достатъчно данни. Нишови езици. Нишови може да ги наречем, да. Смисъл, всички се опитват да направят нещо по този въпрос. Може би трябва да се направи някакво обединение, нали? Защото примерно, нали, английски език, защо няма такъв тип дотрениране, да кажем, за немски или за испански и италиански, защото те са латински езици, да, и един там няма нужда от чак такива промени. Там можеш просто с този instruction fine tuning, за който говорих, малкия, да постигнеш много добри резултати.
Да, за тези езици, езикова група. Да, и за, мен ми е за това, ясно, нали, че... примерно, за, за езици, които са базирани на кирилица, примерно, определено би имало значение. За езици, в които има повече различни конструкции, като, например, да кажем, финландски, унгарски, съответно вече китайския е друго нещо, нали? Да, те са съвсем, символните съвсем езици. Друго, да. Въпреки, че се оказва, че всъщност за китайския е една идея малко по-лесно. Но там това токен е ясен. Да, там токен е ясен. Там токен е ясен. И то директно символ. Един иероглиф, един токен. Но въпросът е, че, нали, те вече си минаха на трениране на, на модели from scratch в Китай. Там не е проблем, имат данни, така че... Па имат и 100 000 долара за трениране. Китайци. И китайци да онлайнват. И така, да, тъй смисъл... Да, поне за, за мащабите на, на нашия проект, това беше най-добрият така подход, защото е една идея по-постижим като, като цена и възможности, и, нали, за low resource езици е най-доброто, което има в момента. Страхотно. Добре, аз виждам времето как много как сериозно напредва, обаче аз към си задам въпрос. И аз имам един много интересно стана тук. Така че дай да привържаме. Така, аз това, което се чуда, нали, наистина се чуда, докато си игра с тия, с тия модели, с модели, то е доста прецизно, е, че сега това не пише невероятен текст. Като му кажеш да рисува на, на тези, които са генерирани на картинки там, на Дали, на Midjourney, на всичките, не, като му кажеш да рисува и прави, може ти нарисува всичко в стила на всяк, всеки художник, в Cyberpunk, някакъв невероятен детайл, но не мога да рисува пръсти. И сега ме и по-така, по-конспиративната и по-мистичната част в мен, и съм сигурен и в голяма част от нашите спощата, и си казва, да, най пръста, там е човешкото, нали, знаеме картината на Микеланджело там с божественото докосване. Нали, и защо така фейлва с пръстите? Чакай, това проклето нещо. Тук имам много добър отговор. Ама да, аз не те питам. Ама аз искам да ти кажа един много хубав отговор. Ако събереш 10 човека, художници, професионални, и ги питаш кое ви е най-трудното нещо да рисувате, те ще ти кажат пръстите. Окей, fair enough. Тоест, това си е просто трудно. Просто пръстите са трудни, те са трудни за човешки художники, за AI. Добре, чакай, ако събереш, ти отговоря, ако събереш 20 художника, те ще кажат, че е трудно и нито един от тях няма, няма да ги сбърка. 7 пръста. Точно така, добре. Няма да сбърка, защото има по-дълбоко разбиране. Така. Еми, значи тук, да, отговорът, всъщност не са само пръстите, има и други определени детайли, които са трудни за, за рисуване, както и тук даже мога да направя аналог с генеративните текстови модели, има факти, които е трудно да бъдат извлечени от модела, т.е. когато го накараш да ти отговори нещо супер конкретно, той ще го измисли. Примерно, може да си измисли номер на кредитна карта, ако го питаш. Да, дой на статия, автор на статия. Телефонни номера, дати и така нататък. Всъщност, проблема там идва от фундаменталната идея на тези модели. Идеята им е да могат да генерализират, т.е. да перефразират и да генерализират определени концепти, mm-hmm, така да кажа. Концепти. Да, някаква концепция, да правят абстракция. И всъщност идеята на трансформера, на теншън механизмите е свързана точно с това, да може да генерализира, да подменя различни концепции, за да стигне до нещо, което изглежда, нали, подходящо. И проблема там е, че той генерализира и неща, които е много трудно да бъдат генерализирани, както в случая на текста, ще се върна на това, mm-hmm, с пръстите, в случая на текста е конкретно число, дата или нещо такова, защото там трябва да се фокусираш върху конкретното нещо. Да, там трябва прецизно, нещо. Да си много прецизен, иначе грешиш. И съответно това моделите на този етап не могат да го правят добре. В смисъл трябва да се помисли, тук има, нали, няколко подходи, има подходи, с които може да се намали. Да, не е рак, който говорихме. Да, вчера, рака, примерно, да, нали, тия графа в ТОЦ, за които, нали, аз говоря доста често, ако някой ме интересно има в интернет и толкова за това нещо. Има начини, по които да се намали този ефект, но изцяло не може да се премахне, защото фундаментално моделите, идеята им е да правят абстракции, те нямат механизъм, с който да се фокусират върху конкретни неща. Все още.
Все още, да. Да. И всъщност там трябва малко да се промени математиката, ще се случи. Тоест това е някакъв фундаментален лимит. Това, ако си го представяш като еволюция на трансформер архитектурата или, или как, как въобще сме става трансформер архитектура? Колко може да изтискаме още от нея? Ами значи, тя и самата трансформер архитектура, нали, не е баш същата като как, както тръгнаха нещата там преди години, но така че според мен малко там се спекулира, трансформера е само една част от цялата архитектура, в смисъл attention е много важен също, слоевете също са важни, има слоеве, които тотално нямат общо с стандартната трансформер архитектура, така че текущите архитектури имат тепърва още да еволюират и според мен едно от нещата, нали, хората могат да правят много добре това да, да правят абстракции, но могат и да се фокусират на тук в момента, нали, примерно, щом тая чаша е тук, значи, нали, и водата е там, нали, не е до нея, примерно. Да кажем. Смисъл, друго такова е с буквите. Между това се опитам да му кажем, кава в прав текст, нарисувам и тривил на диаграма, искам еди коя си дума да я пише в горния ъгъл, еди коя си дума в долния ъгъл, еди коя си дума в третия ъгъл и не може, буквите не може няма да пише. Да. Разбиране, да. Няма дълбоко разбиране. Не, то не е въпроса до разбирането. Пак, както казах, там проблем е, че не може да се фокусира на конкретния детайл, конкретен елемент. То, нали, не може да каже, това е буква, значи аз ще нарисувам буквата. Напротив, то като тръгне да рисува, трябва да направи нещо, което прилича на буквата или прилича на дума или нещо, което то наистина го прави, обаче не е също, защото грешка, ние искаме конкретното нещо, както, нали, като питаш за телефонния номер на Анджелина Джоли, то ще напише някакъв телефонен номер, ма не, нали, не е точно, който трябва. Тук, нали, това е проблема, нали, и с такива детайлни елементи, които имат определени, как да кажа, измерими фактологични параметри. Такива са пръстите, например, защото те имат определена форма, трябва да изглеждат с определени пропорции и трябва да са определен брой. Да. И тук проблема е как да ти нацели какъв да е броя. Нали, на, дори нали, винаги да са. Не, че те не винаги са. Те не винаги са, защото някой път ще имаш свит, някой път ще имаш такъв пръст, някой път така. Те не винаги са правилния брой. Да, защото то до някъде се рисува, нали, дифузирайки в шум, нали, то както се получува, той не се връща много този модел. Точно така, няма как да стане. Няма връщане. Както, нали, и с буквите, нали, не можете да рисува точно същата буква. Това няма как да се случи. Просто начина, по който работи модела, не му позволява да прави такива ясно изразени детайлни форми. Тоест, нали, дори да му кажеш, нарисувай ми квадрат, нали, който има тук, да кажем, чупка на 60 градуса от един ъгъл. Да, то ще 60 горе-долу 60 градуса. Да. Може не, вече на сложни, ако трябва, ако почнеш това да е още по-сложен пример, нарисувай ми квадрат, който седи върху триъгълник, в който има вписан кръг и съвсем отидоха нещата. Не е връзка с божественото. Тъм се надях. Но въпросът е, че, нали, по това нещо се работи и със сигурност ще има ефект. Но на този етап, нали, нещо, което хората може би трябва да разберат до някъде, че всяка една индустрия, както и е индустрията, в момента има някакво breakthrough, т.е. моделите започват да генерализират, да изпълняват инструкции. Сега е момента, в който трябва да се капитализира малко от това breakthrough, за да могат да се съберат средства да се инвестират в следващата стъпка. Мислим, че го капитализира... предвид колко пари се изливат в момента в тия технологии. Стигнахме до този модел. Ти какво искаш да питаш? Ами, аз исках да задам то провокативния въпрос. Нали, имаше едно интервю с Сам Алтман, което доста директно го попитаха. Ние разбираме ли как това, как генерира, как мисли, защо генерира това. И той въобще ни беше доста дълго не каза, с много изречения. А доколко там можем да очакваме някаква промяна в това да имаме това нареченото explainability или въобще да не само да знаем защо, какво генерира, защо го генерира или откъде дойде, кои са източниците, които са повлияли на тази част от мрежата, която е генерирала това. Това, което не можем си го обясним и за човешкия мозък до голяма степен. Еми всъщност, тук по-скоро бих казал, че те реално пуснаха моделите преди да имат възможност да ги анализират в големи детайли. В момента, нали, тече в научните среди такъв тип течение, което анализира, нали, коя част от модела, за какво отговаря, какво е научила. Нещо да, от този сорт. Но истината е, че, нали,
всяко едно от нещата, които модела научава, то се кодира в тези много милиардни параметри, нали? И дори да успеем сега с разни техники да имаме някакво, как да кажа, обяснение на високо ниво, кое как работи, може би ще успеем да се справим за 7 милиардни параметри, ще успеем и за 13 и 70, но колкото по-големи стават моделите, ще е много по-трудно това нещо да се прави от хора. Тоест, ще трябва тогава да си имаме пък модел, който да дисектира другия модел и да си мисли къв е тук това къде и как и защо се случва и да се опитва да ни го обяснява на нас. Но правят се в момента такива неща. Според мен за сегашното поколение модели е постижимо да успеем да разберем точно как работят. Ще ни отнема още някой друг година обаче. Да, защото тук това за слушателите е много странно. Ние го създаваме и сега трябва да разберем как работи. Нали? Обикновено като създавам двигател с вътрешно горене, знам как работи. Нали? Тук нали, този... Това, че нали, идва явно от нарастваща комплексност. Нали. Ние невроните уж можем да ги сканираме всички, но не знаем как мисли мозъка. Създали сме един по друг начин. Да, да, в детайл. Но да, това е много. Аз много често и като си говоря с хора, си казвам, добре, да, в крайна края, това са едни битове, едни байтове, едни дискове, всичко може да го спрете, да го дебъгнете, да го разгледате и пак не знаете как работи. Ами, просто е много голямо количеството информация и тя е, нали, не е смисъл. Не, да, те всички неща са свързани едни с други, нали, има голям entanglement на английски, не знам. Да, свързаност. Преплитане. Голямо преплитане на... Тоест, когато питаш един въпрос, нали, не е само едно нещо, което е важно за отговора на този въпрос, ами са много абстрактни концепции. Тоест, абстракцията за прозорец да. Е пръсната в стотици дигитални неврони, не е концентрирана. Това ами, се опитам да кажа. Примерно, ако ти се опиташ да обясниш какво е прозорец, може да го обясниш по много начин. Нали? Примерно, че е направено с такова, че е прозрачно, че слънцето минава през него, че обикновено седи на къща или на блок. Че е правоъгълник. Да, смисъл, има много начини, по които може да го обясниш. Това означава, че в тая, нали, този огромен модел много различни области ще светнат по някакъв начин. И за да успееш да разбереш една област за какво отговаря, трябва да минеш през много-много примери, за да можеш да определиш кое е уникалното за това нещо. И всъщност има, нали, ресърчери, които точно това правят. Даже правят, нали, някакви machine learning модели по-класически, които да им помагат, за да дисектират, нали, тези големи модели. Хубавото, нали, ако наистина успее да се направи подобен тип дисекция, че това ще даде възможности за по-финно трениране на тия модели, без да има нужда да се използват, нали, някакви големи ресурси, голямо количество данни. Може да тренираш само, нали, този модул, както примерно сега се случва с това, нали, което ние правим с модулите за, нали, най-низките слоеве на модела. Те са просто отговарят за тези токени, нали. Те са ясни, защото те са първото нещо, което влиза в модела. И там е лесно да разбереш какво правят. Но там нататък е много по-сложно. Окей, т.е. ти говориш и за някаква компонентизация на модели. Точно, и правенето така. Им вече на лего блокчета, от които може да си изглоби мозък по-сложен. Нещо такова, да. То искам да си малко по-внимателен, като му отговаряш. Ако може. Наговорихме ли се, другари? Като че ли, да. Беше значително много интересен разговор. Преинтересно беше. Да, факт, че прескочихме планирането си време с доста. Да се надяваме, че все още има слушатели останали до този етап. Да, ако има, оставете по един палец да видим. Да знаем, че сте ни изтърпяли до края. Слушате, да. Пишете в Дискорда, вече имаме канал в Дискорда. Пишете и слушахме ви. И много благодарим на госта Виктор за интересното участие. И аз благодаря. Надявам се да не е било прекалено технически. Супер беше.